Ревнуват за вас не с добра цел, но искат да ви отлъчат от мене, та вие за тях да ревнувате. Добре е да имате ревност към доброто винаги, а не само когато съм помежду ви. Чеда мои, за които съм пак в родилни болки, докле се изобрази във вас Христос, искал бих сега да бъда помежду ви и да изменя гласа си, защото съм в недоумение за вас. Кажете ми вие, които желаете да бъдете под закона. Не слушате ли закона? Защото писано е. Авраам имаше двама синове, един от рубинята, а друг от свободната. Но който беше от рубинята, по плът се роди, а който беше от свободната, по обещание. Това се разбира иносказателно. Това са двата завета, единият от Синайската планина, който ражда за робство, и който е Агар, понеже Агар означава планина Синай в Арабия и съответствува на сегашния Йерусалим и робува с децата си. А горният Йерусалим е свободен. Той е майка на всинца ни. Защото писано е, развесели се, неплодна. Ти, която не раждаш, възкликни и извикай ти, която не си изпитала родилни мъки. Защото на пустеницата има много повече деца от оная, която има мъж. Ние пък, братя, сме като Исаака, чеда на обещание. Но както тогава роденият по плът гонеше родения по дух, та и сега. А какво говори писанието? Изпъди рубинята и сина й, защото синът на рубинята няма да бъде наследник заедно с сина на свободната. И тъй, братя, не сме деца на рубинята, а на свободната. И тъй, стойте твърдо в свободата, която Христос ни дарува, и не се подлагайте пак под робско иго. Ето аз, Павел, ви казвам, ако се обрязвате, Христос нищо няма да ви ползва. Свидетелствам пак на всеки човек, който се обрязва, че той е длъжен да изпълни целия закон. Вие, които искате да се оправдавате с закона, отметнахте се от Христа, отпаднахте от благодата, а ние се надяваме и очакваме оправдание от вярата чрез Духа. Защото в Христа Исуса нито обрязването има сила, нито необрязването, но вярата, която действа чрез любов. Вие отивахте добре. Кой ви спря да се не покорявате на истината? Това придумване не е от оногова, който ви призовава. Малко квас заквася цялото тесто. Аз имам вяра у вас чрез Господа, че вие не ще мислите инак. А оня, който ви смущава, който и да е той, ще претърпи осъда. А за какво още ме гонят, братя, ако аз и сега проповядвам обрязване? Тогава би се прекратила съблазънта от кръста. О, да бяха отсечени ония, които ви размиряват! Към свобода сте призвани вие, братя. Само че свободата ви да не служи като повод да огаждате на плата, но с любов си услужвайте един другиму. Защото целият закон се изпълнява в една дума, именно в «Възлюби ближния си като себе си». Ако пък един други се гризете и се ядете, пазете се да се не изтребите един други. Аз казвам, живейте духом и не ще изпълнявате прищевките на плата, защото плата желая противното на духа, а духът – противното на плата. Те се противят един другиму, за да не правите онова, що бихте пожелали. Ако се водите по дух, вие не сте под закон. Делата на плата са известни. Те са прелюбодейство, блудство, нечистота, разпътство, идолослужение, магии, вражди, свади, ревнувания, гняв, разпри, разногласия, ереси, завист, убийства, пиянство, срамни гощавки и други такива. Отнапред ви казвам, както и попреди ви казах, че, които вършат това, няма да наследят Царството Божие. А плодът на духа е любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, вяра, кротост, въздържание. Против такива няма закон. Ония пък, които са Христови, разпнали са плътта си със страстите и похотите. Ако живеем духом, по дух сме длъжни и да постъпваме. Да не бъдем пустославни, един други да се не дразним, един други му да си не завиждаме. Братя, и да падне човек в някое прегрешение, вие духовните поправяйте такъв с дух на кротост, като се пазите да не би и вие да бъдете изкушени. Понасяйте един други му теготите и така изпълнете закона Христов. Защото който счита себе си за нещо, бидейки нищо, той себе си мами. Нека всеки изпитва делата си,
и тогава ще има похвала само в себе си, а не пред други го, защото всеки ще понесе своето бреме. Наставляваният със слово да дели всяко благо с оногова, който го наставлява. Не дейте се лъга, Бог поругаван не бива. Каквото посее човек, това и ще пожене. Който се е в плата си, от плата ще пожене тление. А който се е в духа, от духа ще пожене вечен живот. Като правим добро, да се не обесърчаваме, защото ще поженем в свое време, без да се уморяваме. И тъй, докле имаме време, нека правим добро на всички, а най-вече на своите по вяра. Вижте колко много ви написах с ръката си. Тия, които искат да се нравят по плът, те ви принуждават да се обрязвате, само за да не бъдат гонени за кръста Христов. Защото и ония, които се обрязват, сами не пазят закона, а искат вие да се обрязвате, за да се похвалят с вашата плът. А мене да ми не дава Господ да се хваля, освен с кръста на Господа нашего и Исуса Христа, чрез който за мене светът е разпнат, и аз за света. Защото в Христа Исуса нито обрязването има някаква сила, нито необрязването, а новата твар. На ония, които постъпват по това правило, нека бъде мир и милост, тям и на Израиля Божий. Прочее, никой да ми не досажда, защото аз нося на тялото си раните на Господа Исуса. Благодата на Господа нашего Иисуса Христа да бъде с вашия дух, братя. Амин. Послание на светия апостол Павла до Ефесяни. Павел, апостол на Иисуса Христа по воля Божия, до намиращите се в Ефес светии и вярващи в Христа Иисуса. Благодат вам и мир от Бога Отца нашего и от Господа Иисуса Христа. Благословен да бъде Бог и Отец на Господа нашего Иисуса Христа, който ни благослови в Христа с всяко духовно благословение от небесата, както и ни избра чрез Него, преди да се свят създаде, за да бъдем свети и непорочни пред Него с любов, както предопредели да ни осинови за себе си чрез Иисуса Христа по благоволение на Своята воля, за да бъде хвалена славата на Неговата благодат, с която Той ни е облагодатствувал чрез Своя възлюбен, в когото имаме изкупление чрез кръвта Му, прошка на греховете по богатството на Неговата благодат. Тая благодат Той изобилно ни дарува във всяка премъдрост и разум, като ни откри тайната на волята си по своето благоволение, що бе отпреди положил в себе си, в нареждане изпълнението на времената, за да съедини всичко небесно и земно под един глава – Христа. Чрез Него ние бяхме избрани за наследници, предназначени по определение на Бога, който върши всичко по решение на волята си, за да послужим за похвала на славата Му ние, които отпреди се надявахме на Христа, чрез Него и вие, като чухте Словото на истината, благовестието за вашето спасение, и като повярвахте в Него, бидохте запечатани с обещание Светий Дух, който е залог за нашето наследство, та да се изкупи достоянието Му за похвала на славата Му. Ето защо и аз, като чух за вашата вяра в Христа Исуса и за любовта към всички светии, не преставам да благодаря на Бога за вас, като ви споменувам в молитвите си, щото Бог на Господа нашего Иисуса Христа, Отец на славата, да ви даде дух на премъдрост и откровение, за да го познаете и да просвети очите на сърцето ви, та да познаете в що се състои надеждата на тия, които са призвани от Него, какво е богатството на славното Негово наследство за светиите и колко е безмерно величието на Неговата мощ в нас, които вярваме чрез действието на крепката Му сила. С тая сила Той действа в Христа, като го възкреси от мъртвите и постави от дясната си страна на небесата, по-горе от всяко началство и власт, сила и господство и от всяко име, с което именуват не само в тоя век, но и в бъдещия, и покори всичко под нозете Му и го постави над всичко глава на църквата, която е Негово тяло, пълнота на Тогова, който изпълня всичко във всичко. И вас, мъртвите поради вашите престъпления и грехове, в които живяхте някогаш според живота на тоя свят, съгласно с княза на въздушната власт, сиреч на духа, който сега действа в синовете на неверието, сред които и ние в синца живяхме някогаш според плътските си похоти, изпълнявайки желанията на плата и на помислите,
и по естество бяхме, както и другите, чада на гнева. Бог, богат с милост, поради голямата си любов, с която ни обикна, макар да бяхме мъртви поради престъпленията, оживотвори с Христа и възкреси с Него и постави на небесата в Христа Исуса, за да яви на бъдещите векове преизобилното богатство на Своята благодат в доброта към нас чрез Христа Исуса. Защото по благодат сте спасени чрез вярата, и това не от вас, Божий дар е, не от дела, за да не би някой да се похвали. Защото Негово творение сме ние, създадени в Христа Исуса за добри дела, що Бог е предназначил да вършим. И тъй помнете, че вие, някогаш езичници по плът, които бяхте назовавани необрязани от тъй наричаните обрязани с плътско обрязване, извършвано с ръце, че вие бяхте тогава без Христа, отстранени от израилското общество, чужди към заветите на обещанието, лишени от надежда и безбожници в света. А сега в Христа Исуса вие, които някогаш бяхте далеч, станахте близки чрез кръвта Христова. Защото Той е нашият мир, който направи от двата народа един и разруши преградата, що беше посред, като с плътта си унищожи враждата, а с учението, закона на заповедите, за да създаде в себе си от двата народа един нов човек, въдворявайки мир и в едно тяло да примири двата народа с Бога чрез кръста, като на него уби враждата. И като дойде благовести мир на вас, далечни и близки, защото чрез него и едните и другите имаме достъп при Отца в единия дух. И тъй, вие не сте вече чужди и пришелци, а съграждани на светиите и свои на Бога. Като се утвърдихте върху основата на апостолите и пророците, имайки самия Иисуса Христа за крайъгълен камък, върху който цялото здание, стройно сглобено, възраства в храм свет чрез Господа, върху който и вие се съзиждате в жилище Божие чрез Духа. Ето защо аз, Павел, съм окованик Иисус Христов за вас езичниците. Вие чухте за разпоредбата на благодата Божия, мене дадена за вас, именно, че чрез откровение Бог ми възвести тайната, която не беше възвестена на синовете човешки от предишните поколения, както сега се откри на светите му апостоли и пророци чрез Духа Светаго. Това стана, за да бъдат езичниците сънаследници, съставящи едно тяло и съпричастници на обещанието Божие в Христа Исуса чрез благовестието, на което станах служител според дара на благодата Божия, дадена ми по действие на Неговата сила. На мене, най-малки от всички светии, се даде тая благодат да благовестя на езичниците неизследимото богатство Христово и да открия на всички, в що се състои разпоредбата на тайната, скривана от векове в Бога, който създаде всичко чрез Иисуса Христа. Та многоразличната премъдрост Божия да стане сега чрез църквата известна на началствата и властите небесни, по предвечното определение, което Той е изпълнил в Христа Исуса, Господа нашего, у когото чрез вярата в Него, имаме дразновение да се доближаваме към Бога с доверие. Поради това, моля ви, не падайте духом пред моите заради вас скърби, които са ваша слава. Затова прекланям колене пред Отеца на Господа нашего Иисуса Христа, от когото се именува всеки род на небесата и на земята, да ви даде, по богатството на славата си, крепко да се утвърдите чрез духа му във вътрешния човек и чрез вярата да се всели Христос в сърцата ви, тая вкоренени и утвърдени в любов, да можете проумя с всички светии, що е ширина и дължина, дълбочина и височина, и да узнаете Христовата любов, която превъзхожда всяко знание, за да се изпълните във всичката пълнота Божия. А на тогова, който може, според действащата в нас сила, да извърши несравнено повече от всичко, що просим или за каквото помисляме, нему да бъде слава в църквата чрез Христа Иисуса във всички родове от века до века. Амин. И тъй, аз, окованик за Господа, моля ви да постъпвате достойно за званието, за което сте призвани, с всяко смирено мъдрие, кротост и великодушие, като се търпите един други с любов. И залягате да запазвате единството на духа чрез връзките на мира. Едно тяло сте и един дух, както сте и призвани към една надежда на вашето звание. Един е Господ, една е вярата, едно е кръщението,
Един е Бог и Отец на всички, който е над всички и чрез всички и във всички нас. А на всеки един от нас благодата е дадена по мярката на дара Христов. Затова е и казано, като се възкачи на височината, плени плен и даде дарове на човеците. А възкачи се, що означава, ако не това, че той е излязал понапред в най-долните места на земята. Слезлият е същият, който се и възкачи по-горе от всички небеса, за да изпълни всичко. И той постави едни за апостоли, други за пророци, други за евангелисти, други за пастири и учители, за усъвършенствуване на светиите в делото на служението, в съзиждане на тялото Христово, докле в Синца достигнем до единство на вярата и на познаването Сина Божий, до състояние на мъж съвършен, до пълната възраст на Христовото съвършенство, та да не бъдем вече младенци, люлеени и увличани от всеки вятър на лъжливо учение, по лукавството на човеците, по хитрото изкуство на измамата, а с истинска любов да растем по всичко в оногова, който е глава. Христос, от когото цялото тяло, стройно сглобено и свързано чрез всички дарувани свръзки, при действието на всяка част, според силите й, нараства, за да се съзижда в любов. Това прочее ви говоря и за свидетел призовавам Господа. Да не постъпвате вече, както постъпват и останалите езичници по суетата на ума си, бидейки помрачени в разума, отстранени в Божия живот, поради тяхното невежество и ожесточението на сърцето им, дошли до безчувствие, те се предадоха на разпътство и ненаситно вършат всяка нечистота. Но вие не тъй познахте Христа, щом наистина сте чули за Него и в Него сте се научили. Да отхвърлите от себе си ветхия според предишното ви живеене човек, който изтлява в прелъстителни похоти, да се обновите с духа на свой ум и да се облечете в новия човек, създаден по Бога в правда и светост на истината. Заради това, като отхвърлите лъжата, казвайте истината всеки на ближния си, понеже сме членове един други му. Гневете се, но не грешете. Слънце да ви не залязва гневни, нито давайте място на дявола. Който е крал, да не краде вече, а по-добре е да се труди, като върши с ръцете си полезното, за да има що да отделя ономува, който се нуждае. Никаква гнила дума да не излиза из устата ви, а само добра за назидание във вярата, за да принася благодат на слушащите. И не оскърбявайте Светия Дух Божий, с когото сте запечатани за в деня на избавлението. Всяко огорчение, ярост, гняв, вик и хула да бъдат далеч от вас заедно с всяка злоба. Но бивайте един към други го добри, състрадателни, прощавайки си един други му, както и Бог ви прости в Христа. И тъй подражавайте Богу, като че да възлюбени, и живейте в любов, както и Христос ни възлюби и за нас предаде себе си принос и жертва Богу за приятно благоухание. А блудство и всяка нечистота или користолюбие дори и да се не споменуват между вас, както прилича на светии, нито пък срамни и празни думи и смехории, които са неприлични, а наопаки да се чува благодарение. Защото това трябва да знаете, че никой блудник или нечист или користолюбец, който е идолослужител, няма наследство в царството на Христа и Бога. Никой да ви не прелъстява с празни думи, защото заради всичко това дохожда гневът Божий върху синовете на неверието. И тъй не ставайте техни съучастници. Вие бяхте някога тъмнина, а сега сте светлина в Господа. Постъпвайте като чеда на светлината, защото плодът на духа се състои във всяка доброта, правда и истина. И изпитвайте, що е благоугодно Богу. Не участвайте в безплодните дела на тъмнината. Напротив, изобличавайте ги. Защото за онова, което нечестивците с кришум вършат, срамно е и да се говори. А всичко, което се изобличава от светлината, става явно, понеже всичко, което бива явно, е светлина. Затова е казано: «Стани ти, който спиш, и възкръсни от мъртвите, и ще те осветли Христос». И тъй гледайте колко внимателно трябва да постъпвате, не като неразумни, а като мъдри, като скъпите времето, защото дните са лукави. Затова не дейте бива неразсъдливи, а разпознавайте, що е воля Божия. И не се опивайте с вино, от което произлиза разпътство.
но се изпълняйте с дух, като се назидавате сами с псалми и славославия и с песни духовни, пейки и възпявайки в сърцата си Господа, като благодарите винаги за всичко на Бога и Отца, в името на Господа нашего Иисуса Христа, като се покорявате един другиму в страх Божий. Вие, жените, покорявайте се на мъжете си, като на Господа, защото мъжът е глава на жената, както и Христос е глава на църквата, и Той е спасител на тялото. Но както църквата се покорява на Христа, така и жените да се покоряват на мъжете си във всичко. Вие, мъжете, обичайте жените си, както и Христос обикна църквата и предаде себе си за нея, за да я освети, като я очисти с водната баня чрез Словото, за да я представи на себе си славна църква, която няма петно или порок или нещо подобно, но да бъде света и непорочна. Тъй са длъжни мъжете да обичат жените си, както обичат телата си. Който обича жена си, себе си обича. Защото никой никога не е намразил плътта си, а я храни и съгрява, както и Господ, църквата, понеже ние сме членове на тялото му, от плътта му и от костите му. Затова ще остави човек баща си и майка си и ще се прилепи към жена си, и ще бъдат двамата една плът. Тази тайна е велика, но аз говоря за Христа и за църквата. Тъй и всеки един от вас така да обича жена си, както обича себе си, а жената да се бои от мъжа си. Вие, децата, бъдете послушни на родителите си в името на Господа, защото това е справедливо. Почитай баща си и майка си, за да ти бъде добре и да живееш дълго на земята. И вие, бащите, не дразнете децата си, а ги възпитавайте в учение и наставление Господне. Вие, рабите, бъдете послушни на вашите по плът господари със страх и трепет в простота на сърцето си, както на Христа, не със слугуване само за очи като човекоугодници, а като Христови раби, изпълнявайки от душа волята Божия, усърдно служейки, като че служите на Господа, а не на човеци, и знайки, че всеки, бил той роб или свободник, ще получи от Господа според доброто, което извърши. И вие, господарите, също тъй се отнасяйте към тях и бъдете умерени в строгостта, знаеки, че и над сами вас, и над тях има в небесата Господар, у когото няма лицеприятие. Проче, братя мои, усилвайте се в Господа и в мощта на силата му. Облечете се във всеоръжието Божие, за да можете устоя против дяволските козни, защото нашата борба не е против кръв и плът, а против началствата, против властите, против светоуправниците на тъмнината от тоя век, против поднебесните духове на злобата. Заради това приемете Божието всеоръжие, за да можете се възпротиви в лош ден. И, като надвиете всичко, да устоите. И тъй стойте, като си препашете кръста си истина и се облечете в бронята на правдата. И обуйте нозете си в готовност да благовестите мира. А над всичко вземете щита на вярата, с който ще можете угаси всички нажежени стрели на лукавие. Вземете и шлема на спасението и духовния меч, който е Божието Слово. С всяка молитва и просба молете се духом във всяко време и старайте се за същото това, с всяко постоянство и молба за всички светии. И за мене, та като отварям уста, да ми се даде слово, дразновено да възвестявам тайната на благовестието, заради което съм пратеник в окови, за да го проповядвам смело, както ми прилича. А за да знаете и вие, как съм и що работя, за всичко ще ви извести Тихик, възлюбен брат и верен в Господа служител, когато пратих при вас за това същото, за да узнаете за нас и да утеши сърцата ви. Мир на братята и любов с вяра от Бога Отца и от Господа Исуса Христа. Благодата да бъде с всички неизменно любещи Господа нашего Исуса Христа. Амин. Послание на светия апостол Павла до Филипяни. Павел и Тимотей, раби Исус Христови, до всички в Христа Исуса светии, които се намират в Филипи, с епископи и дякони. Благодат вам и мир от Бога Отца нашего и от Господа Иисуса Христа. Благодаря на моя Бог, колчем си спомня за вас. Именно за вашето участие в благовестието от първия ден дори до сега, като съм уверен в това, че Той, който почна у вас доброто дело, ще го върши дори до деня на Иисуса Христа,
както е и право да мисля това за всинца ви, защото ви имам на сърце, и кога съм в окови, и кога защищавам и утвърждавам благовестието, понеже всички вие ми сте съучастници в благодата. Бог ми е свидетел, колко много обичам всинца ви с любовта Исус Христова. И моля се, щото вашата любов все повече и повече да изобилва чрез познание и разбиране на всичко, за да различавате, що е по-добро, та да бъдете чисти и без препънка в деня Христов, изпълнени с плодове на правда, дарувани чрез Исуса Христа за слава и похвала Божия. Желая, братя, да знаете, че тия неща, които ми се случиха, спомогнаха за по-голям успех на благовестието, тъй че моите в Христа окови станаха известни на цялата претория и на всички други, и повечето от братята на Господа, насърчени от моите окови, почнаха по-смело, без страх да проповядват Словото Божие. Някои, наистина, от завист и обич към препирня, проповядват Христа, а други – от добро разположение. Едните от желание да се препират проповядват Христа нечисто, като мислят, че увеличават тежината на оковите ми. Другите пък проповядват от любов, като знаят, че аз съм поставен да защищавам благовестието. Но що от това? Както и да бъде, било престорено, било искрено, Христос се проповядва. За това се радвам и ще се радвам, защото зная, че това ще ми послужи за спасение с вашата молитва и чрез съдействие на Духа Иисус Христов, според както очаквам с нетърпение и се надявам, че в нищо не ще се посрамя, но при всяко дразновение, както винаги, и сега ще се възвеличи Христос в тялото ми, било чрез живот, било чрез смърт. Защото за мене животът е Христос, а смъртта – придобивка. Ако ли живеенето ми в плът принася плод на делото, то кое да предпочета, не зная. Обладават ме и двете, желая да се освободя и да бъда с Христа, защото това е много по-добро. Но да оставам в плътта е потребно за вас. И аз това с увереност зная, че ще остана и ще пребъда с всички ви за ваш успех и радост във вярата, та похвалата ви в Христа и Исуса да се умножава чрез мене, кога дойда повторно при вас. Само живейте достойно за Христовото благовестие, та дойда ли и ви видя, или отсъствувам, да чуя за вас, че стоите в един дух, като се подвизавате единодушно за евангелската вяра и не се стряскайте в нищо от противниците. Това е тям доказателство за погибел, а вам за спасение. И това е от Бога, защото вам е даровано заради Христа не само да вярвате в Него, но и да страдате за Него, като се подвизавате със същия подвиг, какъвто видяхте у мене и сега чувате за мене. И тъй, ако има някоя утеха в Христа, ако има някоя разтуха в любовта, ако има някое общуване на духа, ако има някое милосърдие и състрадание, направете пълна радостта ми. Имайте едни мисли, като имате една и съща любов, и бъдете единодушни и единомислени. Нищо не вършете от обич към препирня или от пустословие, но от смирено мъдрие смятайте един други го за по-горен от себе си. Не се грижете всеки само за себе си, но и за другите, понеже вие трябва да имате същите мисли, каквито е имал Иисус Христос, който, бидейки в образ Божий, не счете за похищение да бъде равен Богу, но понизи себе си, като прие образ на раб и се уподоби на човеци. И по вид се оказа като човек, смири себе си, бидейки послушен дори до смърт, и то смърт кръстна. Затова и Бог го високо въздигна и му даде име, което е по-горе от всяко име, та в името на Исуса да преклони колене всичко небесно, земно и подземно, и всеки език да изповяда, че Исус Христос е Господ за слава на Бога Отца. Тъй, щото, възлюбени мои, както винаги сте послушни, не само в мое присъствие, но много повече сега, когато отсъствувам, със страх и трепет вършете вашето спасение. Защото Бог е, който ви прави, и да искате, и да действате според благата му воля. Всичко вършете без ропот и съмнение, за да бъдете безукорни и чисти, непорочни чеда Божии посред опърничев и развратен род, посред който сияете като светила в света, имайки в себе си словото на живота, за моя похвала в деня Христов, че не на празно тичах и не на празно се трудих.
Но ако и да се жертвувам за жертвата и за служението на вярата ви, аз се радвам и се радвам в синце ви. Тъй също и вие се радвайте и ме се радвайте. А надявам се в Господа Исуса наскоро да пратя при вас Тимотея, тъй аз, като узная как сте, да се утеша духом. Понеже нямам никого равно усърден, който толкова искрено да се грижи за вас, защото всички търсят своето, а не Исус Христовото. А Неговата опитност вие знаете. Той, като син към баща, заедно с мене слугува при благовествуването. Него, прочее, надявам се да изпратя веднага, щом узная какво ще стане с мене, и уверен съм в Господа, че и сам скоро ще дойда при вас. Счетох обаче за нужно да изпратя при вас брата Епафродита, мой сътрудник и съратник, а ваш пратеник и услужник в нуждите ми, понеже той купнееше да види в синца ви и дълбоко скърбеше, задето сте чули, че беше болен. Защото той боледува до умиране, но Бог го помилува и не само него, но и мене, за да ми се не прибави скръб върху скръб. Поради това изпратих го по-скоро, та, като го видите пак, да се зарадвате и аз да бъда по-малко наскърбен. Приемете го, прочее, в Господа с всяка радост, и такива имайте на почет, понеже за Христовото дело той беше почти на умиране, като презря живота си, за да допълни недостига на вашето към мене служение. Прочее, братя мои, радвайте се в Господа. Едно и също да ви пиша, за мене не е тежко, а за вас то е назидателно. Пазете се от псетата, пазете се от злите работници. Пазете се от лъжеобрязване, защото истинското обрязване сме ние, които духом служим Богу и се хвалим с Христа Исуса, и не на плата се уповаваме, макар че аз мога да се уповавам и на плата. Ако някой друг мисли да се уповава на плата, то още повече аз. Обрязаният в осмия ден, от Израилев род, от Вениаминово коляно, евреин от евреите, по закон, фарисеин, по ревност, гонител на Божията църква, по правдата на закона. Непорочен. Но това, що беше за мене придобивка, поради Христа счетох го за вреда. Па смятам, че и всичко е вреда, поради превъзходството на познаването Христа Исуса, моя Господ, заради когото от всичко се отрекох и всичко считам за смет, за да придобия Христа и да се намеря в Него, имайки не своя от закона праведност, а придобивана чрез вяра в Христа, сиреч праведност от Бога чрез вяра, за да позная Него и силата на възкресението Му и участието в страданията Му, като се уподобявам на Него в смъртта Му, та дано някак достигне възкресението на мъртвите. Казвам тъй, не защото вече достигнах или че се усъвършенствувах, но се стремя, дано постигна това, за което бях застигнат от Христа Исуса. Братя, аз не мисля за себе си, че съм постигнал това, но едно само правя, като забравям, що е зад мене, и като се силно стремя към това, що е пред мене, тичам към целта, към наградата на горното от Бога призвание в Христа Исуса. Които, прочее, сме съвършени, това да мислим. Ако ли за нещо инак мислите, Бог и Него ще ви разкрие. Но по това, до което достигнахме, нека бъдем единомислени и да следваме същото правило. Подражавайте, братя, на мене и гледайте ония, които постъпват по образец, какъвто имате в нас. Понеже мнозина, за които ви съм често говорил, а сега дори със сълзи говоря, постъпват като врагове на кръста Христов. Техният край е погибел, техният Бог – коремът, а славата в срама им. Те мислят за земното, а нашето живелище е на небесата, отдето очакваме и Спасителя, Господа нашего Иисуса Христа, който ще преобрази унизеното наше тяло тъй, че то да стане подобно на Неговото славно тяло, с силата, чрез която Той може и да покорява на себе си всичко. И тъй, възлюбени и многожелани мои, братя, моя радост и венец, стойте твърдо в Господа, възлюбени. Моля Еводия, моля и Синтихия да имат единомислие в Господа. Па моля и тебе, искрени сътруднико, помагай тям, които се подвизаваха в благовестието заедно с мене и с Климента и с другите ми сътрудници, чието имена са в книгата на живота. Радвайте се винаги в Господа и пак ще кажа, радвайте се.
вашата кротост да бъде известна на всички човеци. Господ е близо. Не се грижете за нищо, но във всичко чрез молитва и моление с благодарност откривайте пред Бога своите просби. И Божият мир, който надвишава всеки ум, ще запази вашите сърца и мисли в Христа Исуса. Проче, братя мои, за това, що е истинно, що е честно, що е справедливо, що е чисто, що е любезно, що е достославно, за това, що е добродетел, що е похвала. Само за Него мислете. Което научихте, приехте, чухте и видяхте в мене, това вършете. И Бог на мира ще бъде с вас. Аз твърде много се зарадвах в Господа, задето вече отново почнахте да се грижите за мене. Вие и попреди се грижахте за мене, ала нямахте сгодно време. Казвам това, не защото се нуждая, понеже се научих да се задоволявам с каквото имам. Знам да живея и в оскъдност, знам да живея и в изобилие. Научен съм на всичко и всякак, и сит да бъда, и глад да търпя, и в обилие да бъда и в лишение. Всичко мога чрез Иисуса Христа, който ме укрепява. При все това добре сторихте, като взехте участие в моята скръб. А знаете и вие, филипяни, че в начало на благовестието, когато излязох из Македония, нямаше нито една църква, която да ми даде или от която да приема нещо, освен вас еднички, защото и в Солун, и веднъж, и дваш ми пращахте за нуждите ми. Казвам това, не че искам да ми давате, но търся плода, който се умножава във ваша полза. Получих всичко и имам излишно, преизпълних се с блага, като приех пратения от вас по Епафродита дар, който е мирис благоуханен, жертва приятна, благоугодна Богу. Бог мой по своето богатство да запълни всяка ваша нужда за слава чрез Христа Иисуса, а на Бога, нашия Отец, слава вовеки веков. Амин. Поздравете всеки светия в Христа Иисуса. Поздравяват ви братята, които са с мене. Поздравяват ви всички светии, а особено които са от Кесаревия дом. Благодата на Господа нашего Иисуса Христа да бъде с всички вас. Амин. Послание на светия апостол Павла до Колосяни. Павел, апостол на Иисуса Христа по воля Божия, и брат Тимотей, до светите и верни в Христа Иисуса братя в Колоса. Благодат вам и мир от Бога Отца нашего и Господа Иисуса Христа. Благодарим на Бога и Отца на Господа нашего Иисуса Христа, молейки се винаги за вас, понеже чухме за вашата вяра в Христа Иисуса и за любовта ви към всички светии, при надеждата на отраденото вам на небесата, за което попреди чухте от истинското слово на благовестието, що пребъдва у вас, както и в цял свят, и принася плод и расте, както и между вас от деня, когато чухте и познахте истински Божията благодат, както се и научихте от Епафраса, нашия възлюбен сътрудник, който е верен служител Христов заради вас и ни извести за вашата чрез духа любов. Затова и ние от деня, когато чухме това, не преставаме да се молим за вас и да просим, щото вие да имате пълно познание на волята му във всяка премъдрост и духовно разбиране, та да постъпвате достойно за Бога, като му угождавате във всичко, като принасяте плод във всяко добро дело и растете в познаването Бога, като се укрепявате с всякаква сила чрез Неговата славна мощ, за всяко търпение и великодушие с радост, като благодарите на Бога и Отца, който ни направи способни да участваме в наследството на светиите в светлината, избави ни от властта на тъмнината и ни премести в царството на възлюбения си Син, в когото имаме изкупление чрез кръвта му и прошка на греховете, и който е образ на невидимия Бог, роден преди всяка твар, понеже чрез Него е създадено всичко, що е на небесата и що е на земята, видимо и невидимо, било престоли, било господства, било началства, било власти, всичко чрез Него и за Него е създадено. Той е по-напред от всичко и всичко чрез Него се държи. И Той е глава на тялото, сиреч на църквата. Той е начатък, първороден измежду мъртвите, за да има във всичко първенство, понеже в Него благоволи Отец да обитава всичката пълнота и чрез Него да примири със себе си всичко, било земно, било небесно, като го умиротвори чрез Него с кръвта на кръста Му.
и вас, които някога бяхте отстранени от Бога и Негови врагове поради разположение към лоши дела, сега ви примири в тялото на Неговата плът, чрез смъртта Му, за да ви представи свети, непорочни и безукорни пред себе си. Ако само пребъдвате във вярата твърди и непоколебими и бъдете непоклатни в надеждата на проповяданото на всяка поднебесна твар благовестие, което чухте и на което аз, Павел, станах служител. Сега се радвам в страданията си за вас и подпълвам недостига от скърби Христови в моята плът за тялото Христово, което е църквата, на която аз станах служител по Божия наредба, мен възложена за вас, за да изпълня Словото Божие, тайната, скрита от векове и родове, а сега открита на светиите му, на които Бог пожела да покаже какво богатство на слава има за езичниците в тази тайна, именно че Христос, упованието на славата, е във вас. Него ние проповядваме, като вразумяваме всички човеци и ги учим на всяка премъдрост, та всички тях да представим съвършени в Христа Исуса. Затова се и трудя и подвизавам по Неговата сила, която мощно действа в мене. Желая да знаете в каква голяма борба съм заради вас и заради ония, които са в Лаодикия и в Ярапол, и заради всички, които не са ме видели лично, за да се утешат сърцата им. Та съединени с любов, за всяко обогатяване със съвършено разбиране, да познаят тайната на Бога и Отца и на Христа, в когото са скрити всички съкровища на премъдростта и на знанието. А това казвам, за да не би някой да ви прелъсти с примамливи думи. Защото ако и да отсъствувам тялом, но духом съм с вас, като се радвам и виждам вашата уредба и вашата твърда вяра в Христа. Поради това, както приехте Господа Исуса Христа, тъй ходете по Него, вкоренени и утвърдени в Него и укрепени във вярата, както сте научени, преуспявайки в нея с благодарност. Гледайте, братя, да ви не увлече някой с философия и с празна измама според човешкото предание, според стихиите световни, а не според Христа, понеже в Него телесно обитава всичката пълнота на Божеството и вие сте пълни чрез Него, който е глава на всяко началство и власт. В Него сте обрязани чрез неръкотворно обрязване, като съблякохте греховното тяло на плата, чрез обрязването Христово, като се погребахте с Него в кръщението, в което и възкръснахте заедно с Него, чрез вяра в силата на Бога, който го възкреси от мъртвите. И вас, които бяхте мъртви в греховете и в необрязването на плата си, Той оживи заедно с Него, като ви прости всички грехове. А това стана, като Христос заличи с учението съществувалото за нас ръкописание, което беше против нас и което Той взе от средата и го прикова на кръста, като отне силата от началства и власти, Той ги явно изложи на позор и на кръста възтържествува над тях. И тъй никой да ви не осъжда за ядене или пиене или за някой празник или новомесечие или събота. Това е сянка на бъдещето, а тялото е Христос. Никой преднамерено да ви не прелъстява със смирено мъдрие и служене на ангелите, като се впуска в онова, що не е видял, като безразсъдно се гордее с плътския си ум и не се придържа оглавата. Христа, от когото цялото тяло, поддържано и свързвано чрез стави и свръзки, расте с растене по Бога. И тъй, ако вие с Христа умряхте за стихиите световни, то защо като живеещи в света, допускате да ви налагат постановление? Не се докосвай, не вкусвай, не пипай, според човешки заповеди и учения. Тия постановления имат само вид на мъдрост в своеволно благочестие, в смирено мъдрие и в пренебрежение на тялото, без някак да се грижат за насищане плата. И тъй, ако сте възкръснали заедно с Христа, търсете това, що е горе, дето Христос седи отдясно на Бога. За небесното мислете, а не за земното. Защото вие умряхте и вашият живот е скрит с Христа в Бога. А кога се яви Христос, вашият живот, тогава и вие ще се явите с Него в слава. И тъй умъртвете земните си членове, сиреч пороците, блудство, нечистота, страст, лоша поход и користолюбието, което е идолослужение. Заради тия пороци Божият гняв иде върху синовете на непослушанието, сред които
И вие някогаш се движехте, когато живеехте в тия пороци. А сега и вие отхвърлете от себе си всичко – гняв, ярост, злоба, злоречие, сквернословие от устата си. Не се лъжете един други, след като съблякохте ветхия човек заедно с делата му и се облякохте в новия, който се обновява в познанието, по образа на своя Създател, дето няма ни един ни юдеин, ни обрязване, ни необрязване, ни варварин, ни скит, ни роб, ни свободник, а всичко и във всичко е Христос. И тъй, като избраници Божии, свети и възлюбени, облечете се в милосърдие, благост, смирено мъдрие, кротост, дълготърпение, като се търпите един други и си прощавате взаимно, ако някой има против някого оплакване, както Христос ви прости, така и вие. А над всичко това облечете се в любовта, която е свръзка на съвършенството, и мир Божий да цари в сърцата ви. Към Него сте и призвани в едно тяло, затова благодарни бъдете. Словото Христово да се вселява у вас изобилно с всяка премъдрост. Учете се и се вразумявайте един други с псалми, славословия и духовни песни, като с благодарност възпявате Господа в сърцата си. И всичко, що вършите словом или делом, всичко вършете в името на Господа Иисуса Христа, като благодарите чрез Него на Бога и Отца. Вие, жените, покорявайте се на мъжете си, както подобава, в името на Господа. Вие, мъжете, обичайте жените си и не ги огорчавайте. Деца, бъдете във всичко послушни на родителите си, защото това е благоугодно Господу. Бащи, не дразнете чедата си, за да не падат духом. Вие, робите, бъдете послушни във всичко на вашите по плът господари, слугувайте им не само за очи като човекоугодници, а простосърдечно, като се боите от Бога. И всичко, що вършите, вършете от душа, като за Господа, а не за човеци, знаеки, че като награда от Господа ще получите наследство, понеже на Господа Христа служите. А който върши неправда, ще получи според неправдата си. Лицеприятие няма. Вие, господарите, отдавайте на робите си справедливото и дължимото, като знаете, че и вие имате Господар на небесата. Постоянствувайте в молитвата, като бодърствате в нея с благодарност. Молете се също и за нас, за да ни отвори Бог врата на Словото да разгласим Христовата тайна, заради която съм и в окови, та да я открия, както ми подобава да говоря. С външните се отнасяйте благоразумно, като скъпите времето. Словото ви да бъде винаги с приятност, със сол подправено, за да знаете, как трябва да отговаряте всеки му. Колкото за мене, всичко ще ви съобщи Тихик, възлюбеният брат и верен служител и сътрудник в Господа, когото тъкмо за това изпратих при вас, за да узнае как сте и да утеши сърцата ви, заедно с Унисима, верния и възлюбен наш брат, който е от вас. Те ще ви разкажат за всичко, що става тука. Поздравява ви Аристарх, който е затворен заедно с мене, и Марко, племенникът на Варнава. Също и Исус, наричан Юст. Те са от обрязаните и са едничките сътрудници за Царството Божие, които ми бяха утеха. Поздравява ви вашенецът Епафрас, Иисус Христов раб, който винаги се подвизава за вас в молитвите, за да пребъдете съвършени и изпълнени с всяка воля Божия. Свидетелствам за Него, че Той има голяма ревност и грижа за вас и за ония, които са в Лаодикия и Ерапол. Поздравява ви Лука, многообичният лекар, и Димас. Поздравете братята в Лаодикия, също и Нимфана и домашната му църква. След като се прочете това послание у вас, наредете да се прочете и в Лаодикийската църква, а онова и с Лаодикия да прочетете и вие. Кажете на Архипа, гледай да изпълняваш службата, що си приел в Господа. Саморъчен поздрав от мене, Павла. Помнете оковите ми. Благодата да бъде с всички вас. Амин. Първо послание на Свети апостол Павла до Солуняни. Павел, Силуан и Тимотей до Солунската църква в Бога Отца и в Господа Иисуса Христа. Благодат вам и мир от Бога Отца нашего и от Господа Иисуса Христа. Винаги благодарим на Бога за всинца ви, като ви споменуваме в молитвите си. И непрестанно помним делото на вашата вяра,
труда на вашата любов и търпението на надеждата ви у Господа нашего Иисуса Христа пред Бога и Отца нашего. Знаем, възлюбени братя, за вашето от Бога избиране, защото нашето благовестие беше към вас не само със слово, но и със сила, и с Духа Святаго, и с голяма увереност. Сами знаете, какви бяхме за вас помежду ви. И вие станахте подражатели нам и Господу, като при много скърби приехте Словото с радост от Духа Святаго, тъй че станахте образец за всички вярващи в Македония и Ахая. Защото от вас проехтя Словото Господне не само в Македония и Ахая, но и навред се пренесе славата за вашата вяра в Бога, тъй че няма нужда ние нищо да казваме. Защото вярващите сами разгласят за нас, какво беше идването ни при вас и как от идолите се обърнахте към Бога, за да служите на живия и истински Бог и да очаквате от небесата Неговия Син, когато Той възкреси от мъртвите, Иисуса, който ни избавя от идещия гняв. Вие сами знаете, братя, че идването ни при вас не бе напразно. Макар и пострадали и поругани попреди в Филипи, както знаете, ние дръзнахме в Бога нашего да ви проповядваме Божието благовестие с голям труд. Защото нашето учение не произхожда нито от заблуждение, нито от нечисти подбуди, нито от лукавство. Но както Бог ни удостои да ни повери благовестието, тъй и говорим, не за да угаждаме на човеци, а на Бога, който изпитва сърцата ни. Защото нито с ласкателни думи се отнесохме някога към вас, както знаете, нито с корисна умисъл. Бог е свидетел. Нито човешка слава дирехме, било от вас, било от други. Макар и да можехме да се явим с важност като Христови апостоли, при все това ние бяхме благи среди вас, също както кърмачка се нежно отнася с децата си. Тъй ви бяхме обикнали, че бяхме готови да ви предадем не само благовестието Божие, но и душите си, понеже ни бяхте станали драги. Защото помните, братя, нашия труд и мъка, работейки денем и нощем, за да не отекчим някого от вас, ние ви проповядвахме благовестието Божие. Свидетели сте вие и Бог, как свето, праведно и безукорно постъпвахме пред вас, вярващите. Защото знаете, че всеки го от вас, както баща децата си, ние подканяхме, молехме и убеждавахме да постъпва достойно за Бога, който ви призва в своето царство и слава. Затова и ние непрестанно благодарим на Бога, задето, като възприехте слушаното от нас Слово Божие, усвоихте го не като Слово човешко, а като Слово Божие, което и действува във вас, вярващите. Вие, братя, станахте подражатели на Божиите в Христа Исуса църкви, що са в Юдея, понеже и вие същото претърпяхте от своите едноплеменници, каквото и те от юдеите, които убиха и Господа Исуса, и Неговите пророци, и нас изгониха, и Богу не угаждат, и на всички човеци се противят, които ни пречат да говорим на езичниците да се спасят, и с това винаги допълнят греховете си, но постигна ги гневът до край. А ние, братя, осиротели от вас за късо време по лице, а не по сърце, с още по-голямо желание се старахме да видим лицето ви. Заради това ние, най-вече аз, Павел, и веднъж идваш поискахме да дойдем при вас, но попречи ни сатаната. Защото кой е наша надежда, или радост, или венец за похвала? Това не сте ли и вие пред Господа нашего Иисуса Христа при Неговото пришествие? Да, вие сте нашата слава и радост. Поради това, като не можехме вече да търпим, намерихме за добре да останем сами в Атина и изпроводихме Тимотея, наш брат и Божий служител и наш сътрудник в Христовото благовестие, за да ви укрепи и утеши във вярата ви, та да се не смущава никой в тия скърби, защото сами знаете, че за това сме отредени. Защото ние, и когато бяхме при вас, предсказвахме ви, че ще страдаме, както се и случи, и вие знаете. Поради това, и аз, като не можех вече да търпя, пратих да узная за вярата ви, да не би някак да ви е изкусил Изкусителят, та да отиде на празно нашият труд. Но сега, след като от вас дойде Тимотей при нас и ни донесе добра вест за вашата вяра и любов, и че винаги имате добър спомен за нас и копнеете да ни видите, както и ние вас, ние при всичката ни скръб и нужда се утешихме за вас,
братя, с вашата вяра, защото ние сме живи сега, когато вие стоите в Господа. Каква благодарност, наистина, можем да въздадем Богу за вас, за всичката радост, с която се радваме поради вас, пред нашия Бог, като денем и нощем твърде усърдно се молим, за да видим лицето ви и да допълним недостига на вашата вяра. А сам Бог и Отец наш, и Господ наш Исус Христос, да насочи пътя ни към вас. Вам пък Господ да наспори и преумножи любовта един към друг и към всички, каквато имаме и ние към вас, за да утвърди сърцата ви да бъдат непорочни в светост пред Бога и Отца нашего, при дохождането на Господа нашего Иисуса Христа с всичките му светии. Амин. И тъй, братя, молим и ви увещаваме в Христа Иисуса, щото вие, след като научихте от нас, как трябва да постъпвате и да угаждате Богу, както и постъпвате, повече да преуспявате в това, защото знаете какви заповеди ви дадохме от Господа Исуса. Тази е волята Божия – да бъдете осветени, да се въздържате от блудство, всеки от вас да умее да запазва своя съсъд в светост и чест, а не в поход на страст, както и езичниците, не знаещи Бога, и да не престъпничи и измамва в това нещо брата си. Защото Господ отмъщава за всичко това, както и попреди ви говорихме и свидетелствахме. Защото Бог не ни призва към нечистота, но към светост. И тъй, който отхвърля това, той отхвърля не човека, а Бога, който и даде своя Свети Дух в нас. А за братолюбие няма нужда да ви пишем, защото вие сами сте научени от Бога да обичате един други го, защото тъй и постъпвате с всички братя по цяла Македония. И молим ви, братя, още повече да преуспявате и усърдно да се стараете да живеете тихо, да си гледате работата и със собствените си ръце да работите, както ви заповядахме, за да се държите благоприлично към външните и да нямате нужда от никого. Не искам, братя, вие да не знаете за починалите, за да не скърбите, както и другите, които нямат надежда. Защото ако вярваме, че Иисус умря и възкръсна, той починалите в Иисуса Бог ще приведе с него. Проче, това ви казваме чрез Слово Господне, че ние живите, които останем до пришествието Господне, няма да изпреварим починалите, защото сам Господ с повеление, при глас на Архангел и при тръба Божия, ще слезе от небето и мъртвите в Христа ще възкръснат първом, после ние останалите живи, заедно с тях ще бъдем грабнати на облаци, за да срещнем Господа във въздуха. И така винаги с Господа ще бъдем. Прочее, утешавайте се един други с тия думи. А за времената и годините, братя, няма нужда да ви се пише, защото сами вие твърде добре знаете, че денят Господен ще дойде тъй, както крадец нощя. Защото кога рекат мир и безопасност, тогава внезапно ще ги постигне гибел, както родилни болки постигат трудна жена и няма да избягнат. А вие, братя, не сте в тъмнина, та денят да ви завари като крадец. Защото всички вие сте синове на светлината и синове на деня. Ние не сме синове на нощта, нито на тъмнината. И тъй, нека не спим, както и другите, а да бъдем бодри и трезвени. Защото които спят, нощя спят, и които се опиват, нощя се опиват. Ние пък, бидейки синове на деня, нека бъдем трезвени, като наденем бронята на вярата и на любовта и шлема на надеждата за спасение, защото Бог ни определи не за гняв, а за да придобием спасение чрез Господа нашего Иисуса Христа, който умря за нас, та ние будни ли сме или спим, да живеем заедно с Него. Поради това, увещавайте се помежду си и се назидавайте един другиго, както и правите. И молим ви, братя, да уважавате ония, които се трудят между вас, които са ваши предстоятели в Господа и които ви наставляват, и да имате към тях преголяма любов заради делото им. Живейте в мир помежду си. Молим ви също, братя, вразумявайте безчинните, утешавайте малодушните, подкрепяйте немощните и бъдете дълготърпеливи към всички. Гледайте, никой никому да не отвръща зло за зло, а винаги желайте доброто и един другиму и на всички. Винаги се радвайте, непрестанно се молете, за всичко благодарете,
защото такава е спрямо вас волята Божия в Христа Исуса. Духа не угасяйте. Пророчествата не унижавайте. Всичко изпитвайте, о доброто се дръжте. Въздържайте се от всякакво зло. А сам Бог намира да ви освети напълно. И целият ваш дух, и душата, и тялото да се запази без порок при пришествието на Господа нашего Иисуса Христа. Верен е оня, който ви призовава, който и ще стори това. Братя, молете се за нас. Поздравете всички братя със свето целуване. Заклевам ви в Господа да прочетете това послание на всички свети братя. Благодата на Господа нашего Иисуса Христа да бъде с вас. Амин. Второ послание на свети апостол Павла до Солуняни. Павел, Силуан и Тимотей до Солунската църква в Бога Отца нашего и в Господа Иисуса Христа. Благодат вам и мир от Бога Отца нашего и от Господа Иисуса Христа. Длъжни сме винаги да благодарим на Бога за вас, братя, както подобава, задето вярата ви твърде много расте и взаимната любов у всеки едного от всички вас тъй изобилва, че сами ние се хвалим с вас в Божиите църкви за вашето търпение и вяра при всички гонения и скърби, що пренасяте. Това е доказателство на праведния Божий съд, че вие ще се удостоите с Царството Божие, за което и страдате. Защото справедливо е пред Бога да въздаде скръб на уния, които ви оскърбяват, а вам, оскърбяваните, да въздаде отеха заедно с нас, когато Господ Иисус се яви от небето с ангелите на своята сила, в пламенен огън да отмъщава на уния, които не познават Бога, които не се покоряват на благовестието на Господа нашего Иисуса Христа, и които с вечна погибел ще бъдат наказани от лицето на Господа и от славата на Неговото могъщество, когато Той дойде, за да бъде прославен в оня ден всред своите светии, и за да му се удивяват всички повярвали, а също и вие, понеже с вяра приехте нашето свидетелство. Затова се и молим винаги за вас, да ви направи Бог наш достойни за званието и да изпълни със сила всяко желание на благост и всяко дело на вярата, та да се прослави във вас името на Господа нашего Иисуса Христа и вие в Него, по благодата на нашия Бог и на Господа Иисуса Христа. А колкото за пришествието на Господа нашего Иисуса Христа и нашето събиране при Него, молим ви, братя, да се не поколебаете тъй скоро в мислите си, нито да дохождате в ужас, било чрез дух, било чрез слово или чрез послание, като че ли от нас изпратено, какво уж настъпва вече Христовият ден. Никой да ви не прелъсти по никой начин. Защото оня ден не ще настъпи, докле първом не дойде отстъплението и се не открие човекът на греха, синът на погибелта, който се противи и се превъзнася над всичко, що се нарича Бог или светиня, за да седне като Бог в Божия храм, показвайки себе си, че е Бог. Не помните ли, че, още когато бях при вас, ви говорех това? И сега знаете онова, що го задържа да се открие той в свое време. Тайната на беззаконието вече действува, само че няма да бъде извършена, докато се не отдръпне оня, който я задържа сега. Тогава и ще се открие беззаконникът, когато Господ Иисус ще убие с дъха на устата си и чрез блясъка на своето пришествие ще изтреби тогава, чието явяване по действие на сатаната е с всяка сила и с поличби и лъжливи чудеса и с всяко неправедно прелъстяване ония, които загиват, задето не са приели любовта на истината за свое спасение. И затова Бог ще им прати действие на заблуда, за да повярват на лъжата, та да бъдат осъдени всички, които не са повярвали в истината, а обикнали неправдата. Ние пък сме длъжни да благодарим на Бога винаги за вас, възлюбени от Господа братя, задето отначало Бог, чрез освещение от Духа и чрез вяра в истината, ви избра за спасение, към което нещо ви призва чрез нашето благовестие, за да придобиете славата на Господа нашего Иисуса Христа. И тъй, братя, стойте и дръжте преданията, които научихте било чрез наше слово, било чрез наше послание. А сам Господ наш Иисус Христос и Бог и Отец наш, който ни възлюби и чрез благодата си ни даде вечна утеха и блага надежда, да утеши сърцата ви и да ви утвърди във всяко слово и добро дело. И тъй молете се за нас, братя,
щото Словото Господне да се разпространява и се слави навред, както и у вас, и да се избавим от безчинни и лукави човеци, защото не всички имат вяра. Но верен е Господ, който ще ви утвърди и запази от лукавия. Ние сме уверени за вас в Господа, че вършите и ще вършите, що ви заповядваме. А Господ да насочи сърцата ви към любов Божия и търпение Христово. Заповядваме ви също, братя, в името на Господа нашего Иисуса Христа, да страните от всеки брат, който постъпва безчинно, а не по преданието, що е получил от нас. Сами знаете как трябва да подражавате нам, защото ние не безчинствувахме при вас, нито у някого ядохме хляб даром, а работехме с труд и мъка деня и нощя, за да не отекчим някого от вас. И не за това, че нямахме власт, а за да ви дадем себе си за пример, та да ни подражавате. Защото и когато бяхме между вас, наръчвахме ви това: който не иска да се труди, не бива и да яде. Но слушаме, че някои у вас живеят безчинно, нищо не работят, а се занимават с празни работи. На такива заповядваме и ги молим в Господа нашего Иисуса Христа да работят безшумно и свой си хляб да ядат. А вие, братя, не падайте духом, кога вършите добро. Ако ли някой не послуша думите ни в това послание, забележете го и не се снушавайте с него, за да се засрами. И го не смятайте за враг, а го наставлявайте като брат. А сам Господ намира да ви дава мир винаги и всякак. Господ да бъде с всички вас. Саморъчен поздрав от мене, Павла, това е белег във всяко послание. Аз пиша тъй: благодата на Господа нашего Иисуса Христа да бъде с всички вас. Амин. Първо послание на св. Апостол Павла до Тимотея. Павел, апостол Иисус Христов по повеление на Бога, нашия Спасител, и на Господа Иисуса Христа, нашата надежда. До Тимотея, истинско повяра чедо, благодат, милост, мир от Бога, нашия Отец, и от Христа Иисуса, нашия Господ. Както на тръгване за Македония те молих да останеш в Ефес, така и сега те моля да поръчаш на някои да не проповядват друго учение, нито да се занимават с басни и безкрайни родословия, които причиняват по-скоро препирни, отколкото назидание Божие във вярата. А целта на поръчването е да се породи любов от чисто сърце, от добра съвест и нелицемерна вяра. Някои, като не постигнаха тия неща, отклониха се в празнословие, желаейки да бъдат законоучители, без да разбират ни какво говорят, ни какво утвърждават. А ние знаем, че законът е добър, ако някой го употребява законно, като знае, че законът е установен не за праведник, а за беззаконници и непослушници, за нечестивци и грешници, за неправедни и скверни, за ония, които оскърбяват баща си и майка си, за човекоубийци, за блудници, мъжеложци, разбойници, клеветници, скотоложци, лъжци, клетвопрестъпници и за всичко друго, що е противно на здравото учение, по славното благовестие на блажения Бог, що ми бе поверено. Благодаря на Христа Исуса, нашия Господ, който ми даде сила, задето ме призна за верен, като отреди на служба мене, който по-рано бях хулител, гонител и оскърбител, но бидох помилуван, защото без да зная върших това в неверие. А с вяра и любов в Христа и Исуса се преумножи благодата на нашия Господ. Верни и за всяко приемане достойни са думите, че Христос Иисус дойде в света да спаси грешниците, от които пръв съм аз. Но за това бидох помилуван, за да покаже Иисус Христос в мене първи всичкото си дълготърпение за пример на ония, които повярват в Него за живот вечен. А на Царя на вековете, на нетленния, невидимия, едничкия премъдър Бог, чест и слава вовеки веков. Амин. Чедо Тимотее, тая поръка ти предавам съгласно пораншните за тебе пророчества, за да воюваш съобразно с тях като добър воин, имайки вяра и добра съвест, която някои отхвърлиха и претърпяха корабокрушение във вярата. От тях са и мене и Александър, които предадох на Сатаната, за да се научат да не богохулствуват. И тъй моля, преди всичко да се правят просби, молитви, молби, благодарение за всички човеци.
за царе и за всички, които са на власт, за да прекарваме тих и мирен живот в пълно благочестие и чистота. Защото това е добро и угодно пред нашия Спасител Бога, който иска да се спасят всички човеци и да достигнат до познание на истината. Защото един е Бог, един и ходата е между Бога и човеци, човекът Христос Иисус, който отдаде себе си откуп за всички, нещо в свое време засвидетелствувано, за което аз съм поставен проповедник и апостол, учител на езичниците във вярата и истината. И тъй, желая мъжете да се молят на всяко място, като въздигат чисти ръце без гняв и съмнение. Също така и жените, облечени прилично, със срамежливост и целомъдрие да се гиздят не с плетенки, ни с злато, или с бисери, или драгоценни дрехи, а с добри дела, както прилича на жени, които се посвещават на благочестие. Жената да се учи в безмълвие и пълно покорство. На жена не позволявам да поучава, нито да господарува над мъж, но заповядвам да бъде в безмълвие. Защото по-напред биде създаден Адам, а после Ева, и не Адам биде прелъстен, а жената биде прелъстена и падна в престъпление, но ще се спаси чрез раждане деца, ако пребъде във вяра, в любов и в светост с целомъдрие. Верни са тия думи, желая ли някой епископство, добро нещо желая. Но епископът трябва да е непорочен, мъж на една жена, трезвен, целомъдър, скромен, почтен, страннолюбив, поучлив, не пияница, не побойник, не свъдлив, не алчен за гнусна печалба, а кротък, миролюбив и несребролюбив, да управлява добре къщата си и да има деца послушни със съвършена почтителност. Защото който не умее да управлява собствената си къща, как ще се грижи за църквата Божия? Да не е новопокръстен, за да се не възгордее и падне в еднакво осъждане с дявола. Трябва още той да има и добро свидетелство от външните, за да не бъде укоряван и да не падне в примката на дявола. Дяконите също трябва да бъдат почтени, недвоезични, да не са пристрастени към вино, нито алчни за гнусна печалба, да пазят таинството на вярата с чиста съвест. И те трябва първом да бъдат изпитвани, та после, ако са безпорочни, да стават дякони. Също и жените им трябва да бъдат почтени, не клеветници, трезвени и верни във всичко. Всеки от дяконите трябва да бъде мъж на една жена, добре да управлява децата си и къщата си. Защото които са служили добре, придобиват добър чин и голямо дразновение във вярата, що имат в Христа Исуса. Надявам се скоро да дойда при тебе, а това ти пише за, в случай, че се позабавя, да знаеш как трябва да постъпваш в Божия дом, който е църква на живия Бог, стълб и крепило на истината. И наистина, велика е тайната на благочестието. Бог се яви в плът, засвидетелствуван бе от Духа, показа се на ангели, проповядван биде на народи, прият с вяра в света, възнесе се в слава. А Духът ясно говори, че в последните времена някои ще отстъпят от вярата, като се предават на мамливи духове и бесовски учения. Чрез лицемерието на ония, които говорят лъжа и имат жигоса на съвест, които забраняват да се встъпва в брак и съветват въздържане от ястия, що Бог е създал да ги ядат с благодарност верните и ония, които са познали истината. Защото всяко творение Божие е добро и нищо не е за отхвърляне, щом се приема с благодарение, понеже се осветява чрез Слово Божие и с молитва. Като съветваш на това братята, ще бъдеш добър служител на Исуса Христа, хранен с думите на вярата и на доброто учение, което си последвал. От скверни и бабешки басни отбягвай, а се упражнявай в благочестие, защото телесното упражнение за малко е полезно, а благочестието е полезно за всичко, понеже съдържа обещание за сегашния и за бъдещия живот. Тия думи са верни и достойни за всяко възприемане. Затова се и трудим и укори търпим, защото се уповахме на живия Бог, който е спасител на всички човеци, а най-вече на верните. Поръчвай това и поучавай. Никой да не презира младостта ти, но бъди образец за верните в слово, поведение, любов, дух, вяра и чистота. Докле дойда, занимавай се с четене, наставление и поучаване. Не занемаряй дарбата, която е в тебе
и ти бе дадена чрез пророчество с възлагане върху ти ръцете на свещенството. За това се грижи, в това пребъдвай, та успехът ти да бъде явен във всичко. Внимавай на себе си и на учението. Постоянствай в тия неща, защото като постъпваш тъй, и себе си ще спасиш, и уния, които те слушат. Старец не укорявай, а увещавай го, като да ти е баща. По-младите пък, като да ти са братя, старите жени, като майки, младите като сестри, с всяка чистота. Вдовици почитай, истинските вдовици. Ако ли пък някоя вдовица има деца или внуци, нека те се научат първом да почитат своите домашни и да се отплащат на родителите си, защото това е добро и угодно пред Бога. А която е истинска вдовица и е останала сама, тя се надява на Бога и пребъдва в моления и молитви денем и нощем. Оная пък, която живее разпуснато, приживе умряла. Наръчва им още и това да бъдат безпорочни. Ако някой се не грижи за своите, а особено за домашните си, той се е отрекал от вярата и е по-лош от неверник. За вдовица да се приема жена не по-долу от 60 години, водила един мъж, известна с добри дела. Ако е деца отхранила, странници пригледвала, нозе на свети умивала. Ако е на страдалци помагала и всяко добро дело усърдно следвала. А по-млади вдовици не приемай, защото, кога пренебрегнат Христа, искат да се женят. Те подпадат под осъждане, защото са отхвърлили първото си обещание. Освен това, бидейки без работа, навикват да ходят от къща в къща и не само са без работа, но са и бъбриви, любопитни и говорят каквото не подобава. И тъй, желая, щото по-младите вдовици да се женят, да раждат деца, да въртят къща и да не дават никакъв повод на противника за похула. Защото някои вече се повлякоха подир сатаната. Ако някой верен или вярна имат в къщата си вдовици, да ги приглеждат, та църквата да се не товари и да може да приглежда истинските вдовици. Презвитерите, които добре изпълняват предстоятелската си служба, да се удостояват с двойна почет, най-вече пък ония, които се трудят в слово и поучение. Защото писанието казва: не вързвай устата на вол, който върше, и работникът заслужава своята заплата. Обвинение против презвитер не приемай, освен при двама или трима свидетели. Ония, които съгрешават, изобличавай пред всички, тъй другите да имат страх. Заклевам те пред Бога, пред Господа Исуса Христа и пред избраните ангели, да спазваш това без предубеждение и да не вършиш нищо по пристрастие. Ръце на никого не възлагай прибързано, нито ставай съучастник на чужди грехове. Пази себе си чист. Не пий вече само вода, но употребявай и малко вино, поради стомаха си и честите си боледувания. Греховете на едни човеци са явни и предварят в съд, а на някои отсет не се явяват. Също и добрите дела са явни, а които не са такива, не могат се утаи. Ония, които са под робско иго, да считат господарите си достойни за всякаква почест, за да се не хули името Божие и учението. Ония пък, които имат господари повярвали, да се не отнасят към тях небрежно, задето са братя, а с по-голямо усърдие да им слугуват, понеже тия, които получават техните услуги, са верни и възлюбени. Тъй поучавай и увещавай. Който поучава инак и не върви по здравите думи на Господа нашего Иисуса Христа и поучението за благочестие, той е помрачен от гордост, нищо не знае и е болен за празни разисквания и словопрения, от които произлизат завист, разпри, хули, лукави подозрения, зловредни препирни между човеци, които имат развратен ум, лишени са от истината и мислят, че благочестието служи за печалба. Бягай от такива. Голяма печалба е да бъде човек благочестив и доволен от себе си. Понеже нищо не сме донесли на света, явно е, че не можем и нищо да изнесем. Като имаме прехрана и облекло, нека с това бъдем доволни. А ония, които искат да се обогатяват, падат в изкушение, в примка и в много безразсъдни и вредни похоти, които потопяват човеците в провала и погибел.
защото корен на всички злини е сребролюбието, на което, предавайки се, някои се отклониха от вярата и си навлякоха много мъки. Но ти, човече Божий, бягай от тия неща и стреми се към правда, благочестие, вяра, любов, търпение и кротост. Подвизавай се с добрия подвиг на вярата. Дръж се, о, вечния живот, за който ти биде и повикан и изповяда доброто изповедание пред много свидетели. Наръчвам ти пред Бога, който всичко животвори, и пред Христа Исуса, който засвидетелствува доброто изповедание пред Понтия Пилата, да спазиш заповедта чиста, безукорна, дори до явяването на Господа нашего Исуса Христа, което, кога му дойде време, ще открие блажение и едничек властител, цар на царете и господар на господаруващите, който е едничек безсмъртен и живее в непристъпна светлина, когато никой от човеците не е видял, нито може да види. Нему чест и владичество вовеки. Амин. Наръчвай на богатите в тоя свят да не мислят високо за себе си, нито да се надяват на непостоянното богатство, а на живия Бог, който ни дава всичко в изобилие за наслада. Да вършат добро, да богатеят с добри дела, да бъдат щедри и общителни, като по този начин си събират съкровище, добра основа за бъдещето, за да постигнат вечен живот. О, Тимотее, пази онова, що ти е предадено, и се отвръщай от скверното празнодумство и от възраженията на лъжовната наука, с която, като се занимават, някои се отклониха от вярата. Благодата да бъде с тебе. Амин. Второ послание на свети апостол Павла до Тимотея. Павел, апостол Иисус Христов, по воля Божия, за възвестяване обещания живот в Христа Исуса, до Тимотея, възлюбено чедо, благодат, милост, мир от Бога Отца и от Христа Исуса, Господа нашего. Благодаря Богу, комуто още от прародители служеш чиста съвест, задето непрестанно те споменувам в молитвите си денем и нощем, като при спомена за твоите сълзи, копнея да те видя, за да се изпълня с радост, и като си спомням за твоята нелицемерна вяра, която по-рано имаше у баба ти Луида и майка ти Евника, а убеден съм, има я и в тебе. Затова ти напомням да разпаляш Божия дар, който е в тебе чрез моето ръковъзлагане. Защото Бог не ни е дал дух на боязливост, а дух на сила, любов и целомъдрие. И тъй не се срамувай от страданията на Господа нашего Иисуса Христа, нито от мене, Негов окованик. А стани участник в страданията за благовестието Христово по силата на Бога, който ни спаси и повика към свето звание, не заради нашите дела, а по Свое благоволение и благодат, дадена нам в Христа Исуса преди вечни времена, а открита сега с явяването на нашия Спасител Иисуса Христа, който унищожи смъртта и извади наяве живот и нетление чрез благовестието, за което съм поставен аз проповедник, апостол и учител на езичниците. Затова и така страдам. Ала не се срамувам, понеже зная в кого съм повярвал и съм уверен, че Той е мощен да запази моя залог за оня ден. Имай за образец здравите думи, които си чул от мене с вяра и любов в Христа Исуса. Запази добрия залог чрез Духа Светаго, който живее в нас. Знаеш това, че ме изоставиха всички от Асия, между които и Фигел и Ермоген. Господ да даде милост на дома на Онисифора, защото много пъти ме успокои и се не посрами от веригите ми, но, като дойде в Рим, с голямо старание ме потърси и намери. Нека Господ му даде да намери милост у него в оня ден, а колко ми услужи той в Ефес, ти по-добре знаеш. И тъй, чедо мое, усилвай се в благодата, която ти е дадена от Христа Исуса, и каквото си чул от мене при много свидетели, предай го на верни човеци, които ще са способни и други да научат. И тъй, принася и страданията като добър воин Иисус Христов. Никой воин се не заплита в житейски работи. И това прави, за да угоди на военачалника. Ако пък някой се и състезава, той не бива увенчан, щом се не състезава по правилата. Трудещият се земеделец трябва пръв да вкуси от плодовете. Разбирай какво говоря. Господ да ти даде да разбираш всичко. Помни Господа Исуса Христа от семето Давидово,
който възкръсна от мъртвите според моето благовестие, заради което аз страдам дори до окови, като злодец, но Словото Божие не се вързва. Поради това всичко търпя заради избраните, тъй те да получат спасение в Христа Исуса с вечна слава. Верни са думите. Ако с Него сме умрели, с Него ще и оживеем. Ако търпим, с Него ще и царуваме. Ако се отричаме, и Той ще се отрече от нас. Ако ние сме неверни, Той остава верен, защото не може да се отрече от себе си. Това напомня и на всички, като ги заклеваш пред Господа, да не влизат в препирни, които никак не ползват, а служат за гибел на слушателите. Залягай да се представиш пред Бога достоен, безукорен работник, който вярно преподава Словото на истината. А скверните празнодумства отбягвай, защото ония, които ги изговарят, още повече ще напреднат в нечестие и Словото им ще се разпространява като живеница. Такива са Именей и Филит, които отстъпиха от истината, говорейки, че възкресението е вече станало и разрушават вярата у някой. Но Божията твърда основа стои непоколебимо, имайки тоя печат – позна Господ своите. И да отстъпи от неправдата всеки, който произнася името Господне. В голяма къща има не само златни и сребърни съдове, а и дървени и глинени. И едни са за почетна употреба, а други за долна. И тъй, ако някой се очисти от тия, той ще бъде почетен съд, осветен, приспособен за употреба на Господаря и приготвен за всяко добро дело. Отбягвай също и младежки похоти и стреми се към правда, вяра, любов и мир с уния, които призовават Господа от чисто сърце. А глупави и невежествени разисквания отбягвай, като знаеш, че те пораждат крамоли. А Господният раб не бива да влиза в крамоли, но да бъде към всички кротък, поучлив и търпелив. Скротост да наставлява противниците, та дано Бог им даде покаяние, да познаят истината. И да се освободят от примката на дявола, който ги е живи уловил, за да изпълняват волята му. И това знай, че в последните дни ще настанат усилни времена. Защото човеците ще бъдат самолюбци, сребролюбци, самохвалци, горделиви, хулници, към родители непокорни, неблагодарни, нечестиви, недружелюбни, непримирими, клеветници, невъздържани, неукротими, недобролюбци, предатели, безочливи, надути, повече сластолюбци, нежели боголюбци, които наглед имат благочестие, но от силата му са се отрекли. И от такива се отвръщай. Към тях принадлежат уния, които се примъкват в къщите и преластяват женуря, претоварени с грехове и обзети от различни похоти. Женуря, които всякога се учат и никога не могат да стигнат до познание на истината. И както и Ании и Амврии се противиха на Моисея, така и тия се противят на истината, понеже са човеци с извратен ум, невежи във вярата. Ала няма да успеят повече, защото безумието им ще се открие пред всички, както се откри безумието и на уния. А ти си последвал моето учение, живот, намерение, вяра, моето великодушие, любов, търпение. Моите гонения и страдания, що ме сполетяха в Антиохия, Икония, Листра, каквито гонения претърпях. И от всичко ме избави Господ. Пъй всички, които искат да живеят благочестиво в Христа Исуса, ще бъдат гонени. А лукави човеци и измамници ще напредват в злото, като заблуждават и биват заблуждавани. Но ти пребъдвай в това, на което си научен и което ти е поверено, като знаеш от кого си научен. Пък ти от детинство знаеш свещените писания, които могат да те направят мъдър за спасение чрез вярата в Христа Исуса. Всичкото писание е боговдъхновено и полезно за поука, изобличаване, изправяне и назидаване в правдата, за да бъде Божият човек съвършен и годен за всяко добро дело. И тъй, заклевам те пред Бога и Господа нашего Исуса Христа, който ще съди живи и мъртви, кога се яви Той и настъпи царството му. Проповядвай Словото, настоявай на време и не на време, изобличавай, запретявай, увещавай с голямо дълготърпение и пулка, защото ще дойде време, когато човеците не ще търпят здравото учение, но, водени от своите похоти, ще си насъберат учители да им гаделичкат слуха, те ще отвърнат слуха си от истината и към басни ще се обърнат.
но ти във всичко бодърствувай, скърби претърпи, дело на благовестник извърши, службата си добре изпълни. Защото аз вече ставам жертва и времето на моето отхождане настъпи. С добрия подвиг се подвизах, пътя свърших, вярата опазих. Проче, очакваме венецът на правдата, който ще ми даде в оня ден Господ, праведният съдия, и не само на мене, но и на всички, които са възлюбили Неговото явяване. Побързай да дойдеш при мене скоро, защото Димас ме остави, понеже обикна сегашния свят и отида в Солун, Крискент в Галатия, Тит в Далмация. Само Лука е с мене. Вземи Марка и го доведи със себе си, защото ми е нужен по службата. Тихика изпроводих в Ефес. Кога дойдеш, донеси Фелона, що оставих в Троада, у Карпа и книгите, особено кожените. Александър Ковачът много зло ми стори. Да му върне Господ според делата му. От него пази се и ти, понеже той се възпротиви твърде много на думите ни. При първата моя защита никого нямаше при мене. Всички ме оставиха. Дано им се не вмени за грях. Но Господ застана пред мене и ме укрепи, та чрез мене да се утвърди благовестието и да чуят всички езичници, и аз се избавих от устата на лъва. Господ ще ме избави и от всяко лошо нещо и ще ме запази за своето небесно царство. Нему слава вовек и веков. Амин. Поздрави Прискила и Акила и Унисифоровия дом. Ераст остана в Коринт. Трофима пък оставих болен в Милит. Побързай да дойдеш преди зимата. Поздравяват те Евул, Пут, Лин, Клавдия и всички братя. Господ Исус Христос да е с твоя дух. Благодата да бъде с вас. Амин. Горна дълга, без ръкави дреха. На метало. Послание на светия апостол Павла. До Тита, Павел, раб Божий и апостол на Исуса Христа за вярата на Божиите избраници и за познаване истината на благочестието, с надежда за вечен живот, който неизменният в Словото си Бог обеща преди вечни времена, а в свое време яви Словото си чрез проповедта, мене поверена по заповед на нашия Спасител, Бога, до Тита, истинско по общата вяра чедо, благодат, милост и мир от Бога Отца и от Господа Иисуса Христа, нашия Спасител. Затова те оставих в Крит, за да довършиш несвършеното и да поставиш по всички градове презвитери, както бях ти поръчал, който е непорочен, на една жена мъж и има деца верни, неукорявани в разпътство или непокорство. Защото епископът, като Божий разпоредник, трябва да е непорочен, не високомерен, не гневлив, не пияница, не побойник, не алчен за гнусна печалба, но странно любив, добролюбив, целомъдър, справедлив, благочестив, въздържан, да се държи о истинското слово, според както е научен, та да бъде силен и да наставлява в здравото учение и да изобличава уния, които се противят. Защото има мнозина и непокорни, празнословци и измамници, особено между обрязаните, на които трябва да се затулят устата. Те развалят цели домове, учейки на онова, що не трябва, заради гнусна печалба. Един от тях, прорицател Техен, бе казал: критяни са винаги лъжци, зли зварове, лениви търбуси. Това свидетелство е истинско. По тая причина изобличавай ги строго, за да бъдат здрави във вярата, като не дават внимание на юдейски басни и на повели от човеци, които се отвръщат от истината. За чисти всичко е чисто, а за осквернени и неверни няма нищо чисто. Тям са осквернени и ум и съвест. Те изповядват, че познават Бога, а с делата си го отричат, бидейки гнусни, непокорни и негодни за никакво добро дело. Ти пък говори онова, което е съгласно със здравото учение. Старците да бъдат трезвени, почтени, целомъдри, здрави във вярата, в любовта, в търпението. Стариците също да се държат свещенолепно, да не бъдат клеветници, да се не предават на много вино, да са поучливи на добро, за да вразумяват невестите да обичат мъжете и децата си, да бъдат целомъдри, чисти къщовници, добри, покорни на мъжете си, та да се не хули Словото Божие. Увещавай също младежите да бъдат целомъдри,
като във всичко представяш себе си за образец на добри дела, показвайки чистота в учението, почетност, непоквареност, слово здраво, безукорно, та да се засрами противникът, понеже не ще има да каже нещо лошо за нас. Увещавай слугите да се покоряват на господарите си, да им угаждат във всичко, като не отвръщат, не крадат, а показват във всичко добра вярност, та да украсяват учението на нашия Спасител, Бога във всичко. Защото се яви Божията благодат, спасителна за всички човеци, като ни учи да отхвърлим нечестието и светските похоти, да живеем целомъдрено, праведно и благочестиво в сегашния век и да очакваме да се сбъдне блажената надежда и да се яви славата на великия Бог и Спасител наш Исус Христос, който даде себе си за нас, за да ни избави от всяко беззаконие и ни очисти, за да му бъдем народ избран, ревностен към добри дела. Това говори, увещавай и изобличавай с пълна власт. Никой да те не презира. Напомня им да се подчиняват и покоряват на началства и власти, да бъдат готови за всяко добро дело, никого да не хулят, да бъдат несвъдливи, а тихи и да показват всяка кротост към всички човеци. Защото и ние някога бяхме неразумни, непокорни, заблуждавани, бяхме роби на похоти и на разни сладострастия, живеехме в злоба и завист, бяхме отвратителни, мразехме се един други. А когато се яви благостта и човеколюбието на нашия Спасител, Бога, Той ни спаси не поради делата на праведност, що ние извършихме, а по Своята милост, чрез банята на възраждането и обновата от Духа Святаго, когото изобилно изля върху нас чрез Иисуса Христа, нашия Спасител, та, оправдани с Неговата благодат, да станем по надежда наследници на вечния живот. Верни са тия думи. И аз желая да потвърдяваш това, та, които са повярвали в Бога, да залягат да бъдат прилежни към добри дела. Това е добро и полезно за човеците. А от глупави разисквания и родословия, препирни и разпри върху закона отбягвай, защото са безполезни и празни. Страни от еретик, след като го посъветваш веднъж и дваш, знаеки, че такъв човек се е извратил и греши, като само осъжда себе си. Кога изпратя при тебе Артема или Тихика, побързай да дойдеш при мене в Никопол, защото реших там да презимувам. Зина законника и Аполоса погрижи се да изпроводиш тъй, че от нищо да нямат нужда. Нека и нашите се приучват да залягат към добри дела за необходимите потреби, та да не бъдат безплодни. Поздравяват те всички, които са с мене. Поздрави ония, които ни обичат по вяра. Благодата да бъде с всички вас. Амин. Послание на светия апостол Павла до Филимона. Павел, окованик Иисус Христов, и брат Тимотей, до възлюбения Филимона, наш сътрудник, и до Апфия, възлюбена сестра, и до Архипа, наш съратник, и до домашната ти църква. Благодат вам и мир от Бога Отца нашего и от Господа Иисуса Христа. Благодаря на моя Бог винаги, кога те споменувам в молитвите си, понеже слушам за твоята любов и вяра, която имаш към Господа Иисуса и към всички светии, и моля, щото общността на твоята вяра с нашата да се покаже на дело в познание на всяко у вас добро в Христа Иисуса. Защото ние се много радваме и утешаваме поради твоята любов, брате, понеже чрез тебе се успокоиха сърцата на светиите. Затова, макар че имам голямо в Христа дразновение да ти заповядвам, каквото трябва, все пак от любов към тебе, моля те аз, какъвто съм старец Павел, а сега и окованик Иисус Христов, моля те за моето чедо Унисима, когато родих в оковите си. Той някога беше непотребен за тебе, а сега е потребен тебе и мене, и го пращам назад. А ти го приеми като мое сърце. Аз исках да го задържа при мене си, за да ми служи вместо тебе в оковите за благовестието. Ала без твое съгласие не исках нищо да извърша, за да бъде твоята добрина не като по принуждение, а доброволна. Защото, може би, той заради това се отлъчи за малко време от тебе, за да го приемеш завинаги, не вече като роб, а по-горе от роб, като брат възлюбен, твърде много за мене, а още повече за тебе, и по плът, и в Господа.
И тъй, ако ме имаш за съучастник, приеми го като мене. Ако пък с нещо те е обидил или ти е длъжен, мини това на моя сметка. Аз, Павел, написах с ръката си, аз ще заплатя, за да ти не кажа, че ти и самичък цял си ми длъжен. Да, брате, дано да получи от тебе в Господа, което прося. Успокой сърцето ми в Господа. Убеден в твоята послушност, писах ти, знаейки, че ще направиш и повече, отколкото казвам. Аз това заедно приготвим и подслон, защото се надявам, че с вашите молитви ще ви бъда подарен. Поздравявате Епафрас, моят съпленник за Христа Исуса, Марко, Аристарх, Димас, Лука, мои сътрудници. Благодата на Господа нашего Иисуса Христа да бъде с вашия дух. Амин. Послание на светия апостол Павла. До евреите. Бог, след като в старо време много пъти и по много начини говори на отците чрез пророците, в последните тия дни говори ни чрез Сина, когато постави за наследник на всичко, чрез когото сътвори и вековете, и който, бидейки сияние на славата и образ на неговата ипостас, и държейки всичко с мощното си слово, след като чрез себе си очисти греховете ни, седна отдясно на престола на величието във висините и стана толкова по-горен от ангелите, колкото по-славно от тях име е наследил. Защото кому от ангелите някога Бог е казал: «Син мой си ти, аз днес те родих». И пак аз ще му бъда отец, а той ще ми бъде син. Също, кога въвежда първородния във вселената, казва: «Да му се поклонят всички ангели Божии». За ангелите е казано: «Ти правиш ангелите си ветрове и служителите си огнен пламък». А за Сина: «Твоят престол, Боже, е вечен, жезълът на правотата е жезъл на Твоето царство. Ти обикна правдата и намрази беззаконието. Затова, Боже, Твоят Бог те помаза с елей на радост повече от Твоите съучастници». И пак, в начало Ти, Господи, си основал земята и небесата са дело на Твоите ръце. Те ще загинат, Ти пребъдваш. Всички ще увехтеят като дреха. Ще ги свиеш като на метало и те ще се изменят. Но Ти си все същият и Твоите години няма да се свършат. А кому от ангелите някога Бог е казал: «Седи от дясната ми страна, докле туря Твоите врагове подножие на нозете Ти». Нали те всички са духове служебни, провождани да служат на уния, които ще наследят спасение. Затова трябва да бъдем особено внимателни към онова, що сме чули, та да не би някак да отпаднем. Защото, ако изреченото чрез ангели слово излезна вярно, и всяко престъпление и непослушание получи праведна отплата, как ние ще избегнем, ако занемарим такова велико спасение, което, бидейки отначало проповядвано от Господа, ни се удостовери от ония, които го бяха чули от Него, когато Бог потвърдяваше свидетелството им с поличби и чудеса, с различни сили и с раздаване даровете на света го духа по своя воля. Защото не на ангелите Бог покори бъдната вселена, за която говорим. А, напротив, някой бе засвидетелствовал нейде си, казвайки: «Що е човек, та го помниш, или син човечески, та го спохождаш? Понизил си го малко нещо спроти ангелите, със слава и чест си го увенчал и си го поставил над делата на Твоите ръце. Всичко си покорил под нозете му. А що му е всичко покорил, то ще рече, нищо не е оставил нему непокорено». Сега обаче още не виждаме да му е всичко покорено. Но виждаме, че Исус, който бе малко нещо понизен пред ангелите, зарад претърпяната смърт биде увенчан със слава и чест, та по Божия благодат да вкуси смърт за всички. Защото подобаваше на оня, заради когото е всичко и от когото е всичко, след като приведе в слава много синове, чрез страдания да усъвършенствува началника на тяхното спасение. Защото както освещаващият, тъй и освещаваните всички са от едного. Затова той се не срамува да ги нарича братя, думайки: «Ще възвестя името ти на братята си, посред църква ще те възпея». И пак, аз ще се уповавам нему. И пак, ето ме мене и децата, които Бог ми даде. А понеже децата са участници в плът и кръв, той еднакво взе участие в същите, та чрез смъртта да порази оногова, у когото е властта на смъртта, сиреч дявола.
и да избави ония, които от страх пред смъртта през цял живот бяха подложени на робство. Защото наистина не от ангели приема естество, а от потомството Авраамово приема. Затова длъжен бе да прилича по всичко на братята, та да бъде милостив и верен първосвещеник във всичко, що се отнася до Бога за очистване греховете на народа. Защото в това, що сам претърпя, като биде изкушен, може и на изкушаваните да помогне. Затова, братя свети, участници в небесното звание, разберете пратеника и първосвещеника на нашето вероисповедание, Иисуса Христа. Той е верен на оногова, който го е поставил, както и Моисей, в целия му дом. Защото той се удостои с толкова по-голяма от Моисеевата слава, колкото по-голяма от дома чест има оня, който го е съградил. Защото всеки дом се съгражда от някого. А тоя, който е сътворил всичко, е Бог. И Моисей беше верен в целия му дом като служител, за да засвидетелствува онова, що имаше да се възвести. А Христос, като син, е в своя дом. Негов дом пък сме ние, стига само дразновението и надеждата, с която се хвалим, да спазим твърдо до край. Поради това, както Свети Дух казва, днес, кога чуете гласа му, да не ожесточите сърцата си, както кога роптаехте в деня на изкушението в пустинята, дето бащите ви ме изкусиха, изпитаха ме и видяха делата ми през 40 години. Затова възнегодувах против оня род и рекох: винаги се заблуждават в сърцето си и сами не познаха пътищата ми. Затова се заклех в гнева си, че те не ще влязат в моето покоище. Гледайте, братя, да не било някого от вас да има лукаво от неверие сърце, та да отстъпи от живия Бог. Но наставлявайте се всеки ден, докле се казва днес, за да не би някой от вас се ожесточи чрез измамата на греха. Защото ние станахме причастници на Христа, стига само здраво да запазим до край начената вяра. Докле се казва днес, кога чуете гласа му, да не ожесточите сърцата си, както кога роптаехте. Защото някои като чуха, зароптаха, но не всички, които излязоха от Египет с Мойсея. Против кои негодува той 40 години? Не против оние ли, които съгрешиха и чиито кости паднаха в пустинята? А на кои се е заклел, че няма да влязат в неговото покоище, ако не на непокорните? И тъй, виждаме, че те не можаха да влязат поради неверие. Нека прочее се страхуваме, да не би, като ни е оставено обещание да влезем в неговото покоище, някой от вас да се яви закъснял. Защото и нам се възвести, както и тям. Ала словото, що бяха чули, не им принесе полза, понеже ония, които го бяха чули, не го смесиха с вяра. А влизаме в покоището ние, които повярвахме, както той е рекал. Затова се заклех в гнева си, че те не ще влязат в моето покоище, макар че неговите дела бяха извършени още от създание мира. Защото не иде е казано за седмия ден тъй. И в седмия ден Бог си почина от всичките си дела. И пак там не ще влязат в покоището ми. И тъй, понеже се предоставя на някои да влязат в него, а ония, на които по-рано бе възвестено, не влязоха поради непокорство, пак определя един ден. Днес, думайки чрез Давида, след толкова време, както е казано по-горе днес, кога чуете гласа му, да не ожесточите сърцата си. Защото, ако Исус навинги бе успокоил, Давид не би говорил след това за друг ден. Прочее за Божия народ още остава почивка съботна. Защото който е влязал в покойщето му, той и сам е починал от делата си, както Бог от своите. И тъй, нека се постараем да влезем в онова покойще, та да не би някой да падне в подобно непокорство. Защото Словото Божие е живо и действено и е по-остро от всеки двуостър меч. То прониква до раздяла на душа и дух, настави и мозък и преценява помисли и намерения сърдечни. И няма твар, скрита за Бога. А всичко е голо и открито за очите на оногова, пред когото ние ще отговаряме. И тъй като имаме велик първосвещеник, който е преминал през небесата, Иисуса, Сина Божий, нека се държим овероисповеданието. Защото ние имаме не такъв първосвещеник, който не би могъл да ни съчувства в нашите немощи, а такъв, който е изкушен като нас във всичко, освен в грях. И тъй, нека дразновено пристъпваме към престола на благодата,
за да получим милост и да намерим благодат за благовременна помощ. Защото всеки първосвещеник, измежду човеци избиран, за човеци се поставя да служи Богу, за да принася дарове и жертви за грехове и да може да бъде снисходителен към невежи и заблудени, понеже и сам е обложен с немощ. И за това е длъжен както за народа, тъй и за себе си да принася жертви за грехове. И никой се сам не здобива с тая почест, освен оня, който е призван от Бога, както и Аарон. Тъй и Христос не сам прослави себе си, за да бъде първосвещеник, а го прослави оня, който му е казал: «Син, мой си ти, аз днес те родих». Както и другаде казва: «Ти си свещеник навеки, почина Мелхиседеков». Той в дните на плата си, със силен вик и сълзи отправи молби и молитви към оногова, който можеше да го спаси от смърт, и, като биде чут, поради благоговението си, макар и да е син, той се научи на послушание чрез онова, което претърпя, и като се усъвършенствува, стана за всички, които му са послушни, причина за вечно спасение, като бе наречен от Бога първосвещеник, почина Мелхиседеков. По това имаме да говорим много, което е и мъчно за тълкуване, защото станахте небрежни към слушане. Защото, макар и да бяхте длъжни според времето да бъдете учители, вие пак имате нужда да ви учат, кои са първите начала на Божието Слово, и дойдохте до такова състояние, че се нуждаете от мляко, а не от твърда храна. Всякой, който се храни с мляко, не е опитен в Словото на правдата, защото е младенец. А твърдата храна е за съвършени, които, благодарение на навика, имат чувства, обучени да различават добро и зло. Затова, като оставим първоначалното Христово учение, нека се стремим към съвършенство, без да полагаме пак основа на покаяние от мъртви дела и на вяра в Бога, на учение за кръщение, за възлагане ръце, за възкресяване мъртви и за вечен съд. И това ще направим, ако Бог позволи. Защото ония, които веднъж са се просветили, вкусили са от небесния дар, станали са причастници на Светаго Духа и, като са вкусили от добрата реч Божия и от силите на бъдещия век, са отпаднали. Не е възможно пак да бъдат обновени за покаяние, когато те повторно разпъват в себе си Сина Божий и го хулят. Земя, която полива валящия, често върху нея дъжд и ражда злак, полезен за ония, за които се и обработва, получава от Бога благословия. А която изкарва тръне и будили, тя е непотребна и близка до проклятие, което завършва с изгаряне. От вас, възлюбени, ние очакваме нещо по-добро и спасително, ако и да говорим тъй. Защото Бог не е неправеден, та да забрави делото ви и труда на любовта, що показахте към Неговото име, като послужихте и служите на светиите. А ние желаем всеки от вас да показва същото усърдие за пълна увереност в надеждата до край, за да се не влените, а да подражавате на ония, които чрез вяра и дълготърпение наследяват обещанията. Бог, когато даваше обещание на Авраама, понеже нямаше никого по-горен, в когото да се закълне, закле се в себе си, думайки: «Наистина ще те благословя и преблагословя, ще те размножа и преумножа». И тъй, с дълготърпение, Авраам получи обещанието. Човеците се кълнат в по-горен от себе си и клетвата за потвърждение туря край на всяко противоречие помежду им. Затова Бог, като особено искаше да покаже към наследниците на обещанието на изменната си воля, си послужи с клетва, та чрез две неизменни неща, в които не е възможно Бог да излъже, да имаме твърда утеха ние, които прибягнахме да се хванем о предстоящата нам надежда, която за душата ни е като непоклатна и яка котва, и която влиза най-вътре, зад завесата, където Исус влезе пред тече за нас, като стана първосвещеник, навеки почина Мелхиседеков. Защото той е Мелхиседек, цар на Салим, свещеник на Всевишния Бог, който посрещна Авраама, когато този се връщаше от разбиването на царете и го благослови, комуто Авраам отдели и десятък от всичко и който по значение на името си първом е цар на правда, а после и цар на Салим, сиреч, цар на мир, без баща, без майка, без родословие, нямащ нито начало на дни, нито край на живот,
и по такъв начин е уподобен на Сина Божий, пребъдва завинаги свещеник. Виждате колко е велик оня, комуто патриарх Авраам даде и десятък от най-добрата си плячка. Оние от левиевите синове, които приемат свещенство, имат заповед да взимат по закона десятък от народа, сиреч от братята си, макар и тия да са произлезли от Авраамовите чресла. Но той, без да произлиза от техния род, взе десятък от Авраама и благослови оногова, който имаше обещанията. Безспорно е, че по-малкият се благославя от по-големия. Тук смъртни човеци вземат десятъци, а там – оня, за когото има свидетелство, че е жив. И тъй да кажа, сам Левий, който взема десятъци, даде десятък чрез Авраама. Защото беше още в чреслата на баща си, когато го посреща Мелхиседек. И тъй, ако съвършенство се достигаше чрез левитското свещенство, каква още нужда да се въздига друг свещеник по чина Мелхиседеков и да се не нарича по чина Ааронов? Защото, промени ли се свещенството, става нужда да се промени и законът. А оният, за когото се казва това, принадлежеше към друго коляно, от което никой не бе се приближавал до жертвеника. Защото явно е, че Господ наш възсия от Юда, а за свещенство в неговото коляно Моисей нищо не е казал. И още по-явно става това, когато подобно на Мелхиседека се въздига друг свещеник, който не по закона на плътска заповед е станал такъв, а по силата на безкраен живот. Защото свидетелства се, ти си свещеник навеки по чина Мелхиседеков. А пък отменяване на предишна заповед става поради нейната слабост и безполезност, защото законът не докара нищо до съвършенство, а въведе се по-добра надежда, чрез която се приближаваме до Бога. И доколкото това ставаше не без клетва, дотолкова на по-добър завет поръчител стана Исус. Оние станаха един след друг много свещеници, защото смъртта не им даваше да пребъдват. А Тоя, понеже сам пребъдва вечно, има свещенство, което не преминава към други го. Затова Той може и винаги да спасява ония, които дохождат чрез Него при Бога, понеже е всякога жив, за да ходатайствува за тях. Защото такъв първосвещеник ни и трябваше. Свет, незлобив, непорочен, отделен от грешниците и станал по-висок от небесата, който няма нужда всекидневно, както първосвещениците, да принася жертви първом за своите грехове, та сетне за греховете на народа, защото той извърши това веднъж завинаги, като се принесе сам в жертва. Защото законът поставя за първосвещеници човеци, които имат немощи. А клетвеното след закона слово постави Сина, който е навеки съвършен. А главно в той, що говорим, е, че имаме такъв първосвещеник, който седна отдясно на престола на величието в небесата и е служител на светилището и на истинската скиния, която въздигна Господ, а не човек. Всеки първосвещеник се поставя, за да принася дарове и жертви. Затова нужно беше и Тоя да има какво да принесе. Защото ако Той беше на земята, не би бил и свещеник, понеже има свещеници, които принасят даровете по закона. И служат на образа и сянката на небесното, както бе казано на Моисея, когато щеше да довърши скинията. Гледай, рече, да направиш всичко по образеца, който ти бе показан на планината. А сега той получи толкова по-добро служение, колкото е и ходатай на по-добър завет, основан на по-добри обещания. Защото, ако първият завет беше без недостатък, нямаше да се търси място за втори. Но пророкът, като ги укорява, казва: «Ето, настъпват дни, казва Господ, и ще сключа с дома Израилев и с дома Иудин нов завет». Не такъв завет, какъвто сключих с бащите им в деня, когато ги хванах за ръка, за да ги изведа из земята египетска. Защото те не останаха в моя завет, и аз ги пренебрегнах, казва Господ. Но този е заветът, който ще завещая на дома Израилев след ония дни, казва Господ. Ще вложа законите си в мислите им, и в сърцата им ще ги напиша, и ще бъда техен Бог, а те ще бъдат мой народ. И няма да учи всеки ближния си и всеки брата си, думайки: познай Господа. Защото всички, от малък до голям, ще ме знаят, понеже ще бъда милостив към техните неправди, и за греховете и беззаконията им няма вече да си спомня.
като казва Нов Завет, признава Първия Завет. А онова, що овехтява и остарява, е близо до изчезване. Тъй и в Първия Завет имаше наредби за богослужение и земно светилище. Защото скинията биде стъкмена така. В първата й част беше поставен светилникът, трапезата и хлебното предложение. Тая част се нарича Святая, а зад втората завеса беше оная част от скинията, която се нарича Святая Святих. В нея се намираше златната кадилница и обкованият от всички страни с злато ковчег на завета, в който стояха златната стомна смана, покаралият жезъл Ааронов и скрижалите на завета, а над него херовими на славата, които осеняваха очистилището. За тия неща няма нужда сега да се говори подробно. При такава направа, в първата част на скинията всякога влизат свещениците да извършват богослужението. А във втората влиза веднъж на годината само първосвещеникът, и то не без кръв, която принася за себе си и за греховете на народа, сторени по незнание. Чрез това Дух Свети показва, че не се е още отворил пътят за светилището, докле стои първата скиния, която е образ на сегашното време, през което се принасят дарове и жертви, що не могат да направят приносителя съвършен в съвестта, а само с ястия и пития и с разни умивания и телесни обреди са установени, докле настане изправлението. Но Христос, като дойде първосвещеник на бъдещите блага, с по-голяма и по-съвършена скиния, неръкотворна, сиреч не от обикновена направа, нито с козия и телешка кръв, но със своята кръв влезе веднъж завинаги в светилището и придоби вечно изкупление. Защото ако кръвта от юнци и козли и пепелта от телица чрез поръсване осветява осквернените, за да се очистя плътта, колко повече кръвта на Христа, който чрез Духа Света го принесе себе си непорочен Богу, ще очисти съвестта ни от мъртви дела, за да служим на живия и истинския Бог. И затова той е ходата и на Нов Завет, та след смъртта, станала за изкупване от престъпленията през Първия Завет, призваните да получат обещаното вечно наследство. Защото, дето има завещание, необходимо е да последва смъртта на завещателя. Понеже едно завещание добива сила само след смърт, то няма никога сила, докле завещателят е жив. Поради това и Първият Завет бе утвърден не без кръв. Защото Моисей, като прочете всички заповеди от закона пред целия народ, взе кръвта на телците и козлите с вода, и чернена вълна, и сисоп, па поръси както самата книга, тъй и целия народ, думайки: тази е кръвта на завета, който ви завеща Бог. Също поръси с кръв и скинията и всички богослужебни съдове. И почти всичко, според закона, се очистя с кръв и без проливане кръв прошка не бива. И тъй, трябваше образите на небесното да се очистят по този начин, а самото небесно с по-добри от тия жертви. Защото Христос влезе не в ръкотворно светилище, което е само образ на истинското, но в самото небе, за да се яви сега пред Божието лице за нас и не за да принася себе си много пъти в жертва, както първосвещеникът влиза в светилището всяка година с чужда кръв, а сега веднъж завинаги, в края на вековете, се яви, за да премахне греха, като се принесе сам в жертва. И както на човеците е отредено да умрат един път, а след това съд, тъй и Христос, веднъж като принесе себе си в жертва, за да отнеме греховете на мнозина, втори път, без да става жертва за грях, ще се яви на ония, които го очакват за спасение. Законът, като има сянката на бъдещите блага, а не самия образ на нещата, никога не може с едни и същи жертви, принасени постоянно всяка година, да направи съвършени ония, които дохождат с тях. Инак биха престанали да бъдат принасяни, защото служещите, очистени веднъж, нямат вече никакво съзнание за грехове. Но с жертвите всяка година се напомня за грехове, защото не е възможно юнча и козия кръв да отнима грехове. Заради това Христос, влизайки в света, казва: жертва и принос ти не пожела, а тяло ми приготви. Всесъжение и жертви за грях не ти са угодни. Тогава рекох: ето, и да изпълня, Боже, Твоята воля.
като каза по-горе, жертва и принос, всесъжение и жертви за грях ти не пожела и не ти са угодни. Сетне рече, ето, и да Боже да изпълня твоята воля. С това той отменява първото, за да постави второто. По тая воля сме осветени чрез извършеното веднъж за винаги принасене на Исус Христовото тяло. И всеки свещеник стои да служи всекидневно и много пъти принася едни и същи жертви, които никога не могат да премахнат грехове. А той, като принесе само една жертва за грехове, завинаги седна отдясно Богу, очаквайки по-нататък, докле враговете му бъдат турени под ножие на нозете му. Защото чрез едно само принасяне той направи освещаваните съвършени завинаги. А свидетелствува ни Дух Свети, защото след като по-рано рече, този е заветът, който ще им завещая след ония дни, казва Господ. Ще вложа законите си в сърцата им и в мислите им ще ги напиша. Той прибавя. И за греховете и беззаконията им няма вече да си спомня. А дето има прошка за тия, няма вече принос за грях. И тъй, братя, като имаме дразновение да влизаме в светилището чрез кръвта на Исуса Христа, по нов и жив път, който отново ни отвори Той чрез завесата си реч, плата си. И като имаме велик свещеник над Божия дом, нека пристъпваме с искрено сърце, при пълна вяра, след като с поръсване очистим сърцата от лукава съвест и умием тялото с чиста вода. Нека държим неотклонно изповеданието на надеждата, защото верен е оня, който се обещал, и нека бъдем внимателни един към други, за да се насърчаваме към любов и добри дела, като не напущаме събранието си, както някои имат обичай, а да се подканяме един други, и толкова повече, колкото видите, че приближава денят съдни. Защото, ако ние, след като познахме истината, своеволно грешим, не остава вече жертва за грехове, а някакво си страшно очакване на съд и яростен огън, който ще погълне противниците. Ако оня, който се отрекал от Моисеевия закон, при двама или трима свидетели, безмилостно се наказва със смърт, колко по-тежко наказание, мислите, ще заслужи пък оня, който е потъпкал Сина Божий и изчел за нечиста кръвта на завета, чрез която е осветен и е похулил духа на благодата. Защото ние знаем оногова, който е рекал, отмъщението е мое, аз ще отплатя, казва Господ. И пак Господ ще съди своя народ. Страшно е да попадне човек в ръцете на живия Бог. Припомняйте си предишните ваши дни, когато след като се просветихте, издържахте голяма борба на страдания, тук като сами всред хули и скърби бивахте излагани на позор, тук като ставахте съучастници на уния, които също те изстрадаха, защото и към моите вериги бяхте състрадателни и разграбването на вашия имот с радост посрещнахте, знаеки, че имате за себе си на небесата по-добър и траен имот. И тъй, не напущайте вашето дразновение, за което има голяма награда. Търпение ви трябва. Та, след като изпълните волята Божия, да получите обещаното. Защото още малко, твърде малко, и идещият ще дойде и няма да се забави. А праведният чрез вяра ще бъде жив, ако пък се отклони, душата ми няма да благоволи към него. Ние пък не сме от ония, които се отклоняват за погибел, а от ония, които вярват за спасение на душата. А вяра е жива представа на онова, за което се надяваме, и разкриване на онова, що се не вижда. Чрез нея бидоха засвидетелствувани древните. Чрез вяра проумяваме, че вековете са устроени по Божия дума и че от невидимото произлезе видимото. С вяра Авел принесе Богу по-добра жертва, нежели Каин. Чрез нея той получи свидетелство, че е праведен, понеже Бог засвидетелствува за даровете му. Чрез нея, ако и да е умрял, още говори. Чрез вяра Енох бе преселен, за да не види смърт. И не се намери, понеже Бог го пресели. Защото преди преселенето си, той получи свидетелство, че е угодил Богу. А без вяра не е възможно да се угоди Богу. Защото оня, който дохожда при Бога, трябва да вярва, че той съществува и награждава ония, които го търсят. Чрез вяра Ной, след като получи откровение за онова, що още се не виждаше, с благоговение направи ковчега, за да спаси своя дом.
чрез нея осъди той света и стана наследник на праведността по вяра. С вяра Авраам, бидейки призоваван, послуша да замине за мястото, което щеше да получи в наследство, и тръгна, без да знае къде отива. С вяра се пресели той в обетованата земя, като в чужда, и се настани под шатри с Исаака и Якова, са наследници на същото обещание. Защото той очакваше оня град, който има основи и чийто художник и строител е Бог. Чрез вяра и сама Сара доби сила да зачене и, въпреки възрастта си, роди, защото счете за верен оногова, който се бе обещал. И поради това от едного, и при това за маторел, родиха се толкова много, колкото са звездите на небето, и колкото е безбройният пясък на морския бряг. Всички тия умряха с вяра, без да получат обещанията, а само отдалеч ги видяха и се увериха, приветстваха ги и изповядаха, че са чужденци и пришълци на земята. Защото оние, които тъй говорят, показват, че търсят отечество. И ако бяха имали на ум онова отечество, от което бяха излезли, щяха да имат време да се върнат. Но сега желаят по-добро, сиреч небесно. Затова и Бог не се срами за тях да се нарича техен Бог, защото им приготви град. С вяра Авраам, бидейки изкушаван, принесе в жертва Исаака. И той, който бе получил обещанията, принесе единородния си, за когото му бе казано: от Исаака потомство ще се назове с твое име. Защото той мислеше, че Бог е силен и от мъртви да възкреси Исаака, поради което го и прие назад, като предобраз на възкресението. С вяра Исаак благослови Якова и Исава за онова, що имаше да стане. С вяра Яков на умиране благослови всеки го от синовете на Йосифа и се поклони на върха на жезъла му. С вяра Йосиф на умиране спомена за излизането на синовете Израилеви от Египет и поръча за костите си. С вяра Моисей, след като се роди, 3 месеца биде скриван от родителите си, защото видяха, че детето е хубаво и се не оплашиха от царската заповед. С вяра Моисей, като порасна, отказа се да се нарича син на фараоновата дъщеря и предпочете да страда заедно с народа Божий, отколкото да има кратковременна, греховна наслада, и охулването Христово счете за по-голямо богатство, отколкото египетските съкровища, защото имаше пред очи наградата. С вяра той напусна Египет, без да се оплаши от царския гняв, защото утрая, като да виждаше невидимия. С вяра той извърши пасха и поръсването с кръв, та изтребителят на първородните да се не докосва до тях. С вяра евреите преминаха като по суша Червено море, което и египтяни се опитаха да преминат, но се издавиха. Чрез вяра паднаха стените и Ерихонски, след като бяха заобиколени през 7 дни. С вяра блудницата Рав не загина заедно с неверниците, като прие благосклонно съгледвачите. И какво още да кажа? Защото време не ще ми стигне да разказвам за Гедеона, Варака, Самсона и Евтая, за Давида и Самуила и за другите пророци, които чрез вяра победиха царства, вършиха правда, получиха обещания, затулиха уста на лъвове, угасиха огнена сила, избягнаха острието на меча, от немощни станаха крепки, бидоха силни на война, обърнаха на бяг чужди пълчища, жени приеха умрелите си възкръснали, други пък бяха измъчени, като не приеха да бъдат освободени, за да получат по-добро възкресение. Други пък изпитаха подигравки и бичове, а също окови и затвор, с камъни бидоха избити, с трион рязани, на мъки подлагани. Умряха с меч убити, скитаха се в овчи и кози кожи, лишавани, оскърбявани и измъчвани. Скитаха се по пустини и планини, по пещери и земни пропасти. И всички тия, макар и да бяха засвидетелствани чрез вярата, не получиха обещаното, защото Бог предвиди за нас нещо по-добро, та без нас да не постигнат съвършенство. Затова и ние, заобиколени от такъв голям облак свидетели, нека свалим от себе си всякакво бреме и греха, който ни лесно омотава, и нека с търпение изминем предстоящото нам поприще, имайки пред очи началника и завършителя на вярата, Иисуса, който, заради предстоящата нему радост, претърпя кръст, като презря срама, и седна отдясно на престола Божий.
Помислете проче за оногова, който претърпя от грешниците такова над себе си поругание, та да ви не дотегне и да не отпаднете душевно. В борбата си против греха още не сте се противили до кръв и сте забравили увещанието, което вам като на синове говори. Сине мой, не презирай наказанието от Господа и не отпадай духом, кога те изобличава. Защото Господ наказва, когото обича, бичува всеки син, когото приема. Ако търпите наказание, Бог постъпва с вас като със синове. Защото кой е тоя син, когото баща му не наказва? Ако пък оставате без наказание, на което всички станаха съучастници, тогава сте незаконни деца, а не синове. При това, ние бивахме наказвани от нашите по плът бащи и се свеняхме от тях. Не ще ли се много повече покорим на Отца на духовете, та да бъдем живи? Защото те ни наказваха за малко дни, според както им беше угодно. А Тоя – за полза, та да участваме в Неговата светост. Всяко наказание изпърво не се показва да е за радост, а за скръб, но отпосле на обучените чрез Него то принася мирен плод на праведност. Затова укрепете отпадналите ръце и ослабналите колене и направете с нозете си прави пътеки, та което е хромо, да се не отклони, а по-скоро да се изцери. Залягайте да имате мир с всички и светост, без която никой няма да види Господа, като гледате да не би някой да се лиши от Божията благодат. Да не би някой горчив корен, като изникне да причини вреда. И чрез него да се осквернят мнозина. Да не би да има между вас някой блудник или нечестивец като Исава, който за една гозба се отказа от първородството си. Защото знаете, че и отпосле той, желаейки да наследи благословението, биде отхвърлен, понеже не можа да измени решението на баща си, ако и да бе го молил за това със сълзи. Вие не сте пристъпили към осезаема планина и пламнал огън и облак и мрак и буря и тръбен звук и говорещи глас, слушателите на които молеха да им се не говори вече, защото не можеха да изтърпят онова, що им се заповядваше. И звяр, ако се допре до планината с камъни, ще бъде убит или със стрела застрелен. И толкова страшно беше онова, което се виждаше, че и Мойсей рече: ужасен съм и треперя. Вие обаче пристъпихте към планина Сион и към града на живия Бог, небесния Йерусалим, и към десетки хиляди ангели, към тържествения събор и църквата на първородните, които са написани на небесата, и към Бога, съдия на всички, и към духовете на праведниците, които са достигнали съвършенство, и към Иисуса, ходатая на Новия Завет, и към кръвта за поръсване, която по-добре говори от Авелевата. Гледайте да не отбягвате оногова, който говори. Защото, ако не останаха ненаказани уния, що отказаха да слушат оногова, който говореше на земята, колко повече ние, които се отвръщаме от оногова, който говори от небесата, чийто глас тогава поклати земята и който сега се обещава и казва: още веднъж аз ще потреса не само земята, но и небето. Думите още веднъж означават, че колебливото, като сътворено, ще се измени, та да пребъдва неколебливото. И тъй ние, като приемаме царство непоколебимо, нека пазим благодата, с която да служим благоугодно Богу с благоговение и страх, защото нашият Бог е огън, който изтребя. Братолюбието да пребъдва между вас. Страннолюбието не забравяйте, защото чрез него някои, без да знаят, оказаха гостоприемство на ангели. Помнете затворниците, като да сте с тях затворени, и страдащите, понеже и сами сте в тяло. Бракът е нещо честно у всички и брачното легло чисто. А блудниците и прелюбодейците ще съди Бог. Не бивайте сребролюбци и задоволявайте се с онова, що имате. Защото сам Бог е казал: няма да те оставя, нито ще те напусна. Тъй, че ние с дразновение да казваме: Господ ми е помощник и няма да се побоя. Какво ще ми стори човек? Помнете вашите наставници, които са ви проповядвали Словото Божие. И, като имате пред очи свършека на техния живот, подражавайте на вярата им. Иисус Христос е същият вчера и днес и вовеки. Не се увличайте от разни и чужди учения, защото добре е с благодат да се укрепява сърцето, а не с ястия,
от които полза не получиха ония, които ги употребиха. Имаме жертвеник, от който нямат право да ядат ония, които служат на скинията. Понеже телата на животните, чиято кръв за очистяне греховете първосвещеникът внася в светилището, се изгарят отвън стана, затова и Исус, за да освети човеците с кръвта си, пострада вън от градските порти. И тъй, нека излизаме при Него отвън стана, носейки поруганието Му. Защото тук нямаме постоянен град, но бъдещия търсим. Проче, нека чрез Него непрестанно принасяме Богу хвалебна жертва, сиреч, плода на устните, които прославят името Му. А благотворителността и щедростта не забравяйте, защото такива жертви са благоугодни Богу. Покорявайте се на наставниците си и бъдете послушни, защото те, бидейки длъжни да отговарят, бдят за вашите души. Та с радост това да вършат, а не с въздишки, понеже туй не е полезно за вас. Молете се за нас, защото сме уверени, че имаме добра съвест, като във всичко желаем да се обхождаме добре. Още повече моля да вършите това, за да ви бъда върнат по-скоро. А Бог на мира, който чрез кръвта на Вечния Завет въздигна от мъртвите великия пастир на овците, Господа нашего Исуса, нека ви направи съвършени във всяко добро дело, за да изпълните волята Му, като върши у вас, каквото Му е благоугодно, чрез Христа Исуса. Нему слава во веки веков. Амин. Моля ви, братя, приемете търпеливо това увещателно слово. Накратко и ви писах. Знайте, че брат Тимотей е пуснат, с него ще ви видя. Поздравете всички ваши наставници и всички светии. Поздравяват ви тия, които са от Италия. Благодата да бъде с всички вас. Амин. Откровение на свети Йоанна, Богослова. Откровение на Исуса Христа, що му даде Бог, за да покаже на рабите си онова, което трябва да стане скоро. И той го яви, като го изпрати, чрез ангела си на своя раб Йоанна, който възвести Словото Божие и свидетелството Исус Христово и всичко, що е видял. Блажен е оня, който чете, и ония, които слушат думите на пророчеството и пазят писаното в него. Защото времето е близо. Йоан до седемте църкви, които са в Асия. Благодат вам и мир от оногова, който е, и който е бил, и който иде, и от седемте духове, които са пред Неговия престол, и от Иисуса Христа, който е верният свидетел, първороденият и смъртвите и началникът на земните царе. Нему, който ни възлюби и уми от нашите грехове чрез своята кръв, и който ни направи пред Бога и своя Отец, царе и свещеници. Слава и владичество во веки веков. Амин. Ето, иде с облаците, и ще го види всяко око, и ония, които го прободоха. И ще се разплачат пред него всички земни племена. Да, амин. Аз съм Алфа и Омега, начало и край, казва Господ, който е, който е бил и който иде, Вседържителят. Аз, Йоан, който съм и брат ваш, и съучастник в скръпта и в царството и в търпението Исус Христово, бях на острова, наречен Патмос, заради Словото Божие и заради свидетелството Исус Христово. Един неделен ден бях обзет от дух и чух зад себе си силен глас, като от тръба, който казваше: Аз съм Алфа и Омега, първият и последният. И туй, що видиш, напиши на книга и изпрати на църквите, що са в Асия, в Ефес и в Смирна, в Пергам и в Тиатир, в Сарди, в Филаделфия и в Лаодикия. И обърнах се да видя, оде иде гласът, който говореше с мене. И като се обърнах, видях седем златни светилника, а сред седемте светилника едного, подобен на син човечески, облечен в дълга до нозете дреха и препасан до гърдите с златен пояс. Главата и космите му бяха бели като бяла вълна, като сняг, и очите му като огнен пламък. Нозете му подобни на лъскава мед, като в пещ на жежени, и гласът му като шум от много води. Той държеше в дясната си ръка седем звезди, а от устата му излизаше двуостър меч, лицето му сияеше, както слънце сияе в силата си. Щом го видях, паднах при нозете му като мъртъв. Той тури върху ми дясната си ръка и ми каза: Не бой се, аз съм първият и последният, и живият. Бях мъртъв, и ето, жив съм вовеки веков. Амин.
и имам ключовете на ада и смъртта, и тъй напиши, което видя, което е и което има да стане след това. Това е тайната на седемте звезди, които ти видя в десницата ми и на седемте златни светилници. Седемте звезди са ангелите на седемте църкви и седемте светилника, що видя, са седемте църкви. На ангела на Ефеската църква напиши. Тъй казва оня, който държи седемте звезди в десницата си, който ходи посред седемте златни светилника. Зная делата ти, труда ти и търпението ти, и че не можеш да търпиш лошите. Зная, че си изпитал уния, които наричат себе си апостоли, а не са, и си ги намерил лъжци. Че си претърпял и имаш търпение, че за името ми си се трудил и не си се уморил. Но имам нещо против тебе, задето остави първата си любов. Помни прочее, откъде си паднал, и се покай, и върши предишните дела. Ако ли не, скоро ще ти дойда и ще отместя светилника ти от мястото му, ако се не покаеш. Но ти имаш това добро, че мразиш делата на николаитите, които и аз мразя. Който има ухо, нека чуе, що духът говори на църквите на Оногова, който побеждава, ще дам да яде от дървото на живота, що е посред Божия рай. И на ангела на Смирненската църква напиши. Тъй казва първият и последният, който биде мъртъв и оживя. Зная твоите дела, скръб и сиромашия, и хулите на ония, които казват за себе си, че са юдеи, а не са, но са сатанинско сборище. Не бой се никак от онова, което има да претеглиш. Ето, дяволът ще хвърли някой от вас в тъмница, за да ви изкуси, и ще имате скръб десетина дни. Бъди верен до смърт и ще ти дам венеца на живота. Който има ухо, нека чуе, що духът говори на църквите. Който побеждава, няма да бъде повреден от втората смърт. И на ангела на Пергамската църква напиши. Тъй казва оня, който държи двуострия меч. Зная делата ти и де живееш, там, дето е престолът на Сатаната, и държиш името ми, и не се отрече от вярата ми дори в дните, когато верният ми свидетел Антипа биде умъртвен между вас, среди които живее Сатаната. Но имам малко нещо против тебе, задето имаш там някои, които държат учението на Валаама, който учеше Валака да вкара в грях синовете Израилеви, та да ядат идоложертвено и да блудстват. Тъй и ти имаш някои, които държат николаитското учение, което мразя. Покай се, ако ли не, скоро ще ти дойда и ще вляза в бой против тях с меча на устата си. Който има ухо, нека чуе, що духът говори на църквите на Оногова, който побеждава, ще дам да яде от съкровената мана, и ще му дам бяло камъче, и на камъчето написано ново име, що никой не знае, освен оня, който го получава. И на ангела на Тиатирската църква напиши, тъй казва Син Божий, чието очи са като огнен пламък, и нозете подобни на лъскава мед. Зная твоите дела, и любов, и служба, и вяра, и търпение, и че последните ти дела са по-много от първите. Но имам малко нещо против тебе, задето допускаш жената Езавела, която нарича себе си пророчица, да учи и прелъстява рабите ми да блудстват и да ядат идоложертвено. И дадох и време да се покая за блудството си, но тя се не покая. Ето, не я хвърлям на постелка, а прелюбодействащите с нея в голяма скръб, ако се не покаят за делата си. И чедата й ще поразя със смърт, и всички църкви ще узнаят, че аз съм, който изпитвам сърца и вътрешност, и всеки му от вас ще въздам според делата му. А вам и на другите в Тиатир, които не държат това учение и не са узнали така наречените дълбини сатанински, казвам, няма да ви наложа друго бреме, само това, що имате, дръжте, докле дойда. И който побеждава и пази делата ми до край, нему ще дам власт на тезичниците и ще ги пасе с жезъл железен. Като глинени съдове ще се струшат, както и аз получих власт от отца си, и ще му дам утринната звезда. Който има ухо, нека чуе, що духът говори на църквите. И на ангела на Сардийската църква напиши. Тъй казва оня, който има седемте духове Божии и седемте звезди. Зная твоите дела. Носиш име, че си жив, а си мъртъв. Буден бъди и укрепявай останалото, което е на умиране.
защото не намерих делата ти съвършени пред моя Бог. Помни, прочее, как си приел и чул, и пази, и се покай. Ако ли не бъдеш буден, ще дойда върху тебе като крадец и няма да узнаеш в кой час ще дойда върху тебе. Но в сърдия имаш няколко души, които не са осквернили дрехите си. Те ще ходят с мене в бели дрехи, понеже са достойни. Който побеждава, той ще се облече с бели дрехи и няма да залича името му от книгата на живота, а ще изповядам името му пред моя Отец и пред неговите ангели. Който има ухо, нека чуе, що Духът говори на църквите. И на ангела на Филаделфийската църква напиши. Тъй казва Светият, Истинният, оня, който има ключа Давидов, който отваря, и никой не ще затвори. Затваря, и никой не ще отвори. Зная твоите дела. Ето, дадох ти врата отворени, и никой не може да ги затвори. Ти имаш малка сила и запази словото ми, и се не отрече от името ми. Ето, ще дам от сатанинското сборище уния, които казват за себе си, че са юдеи, а не са, но лъжат. Ето, ще ги направя да дойдат и да се поклонят пред нозете ти и да познаят, че аз те обикнах. Понеже ти запази словото на търпението ми, и аз ще те запазя от часа на изкушението, който има да дойде върху цялата вселена, за да изкуси живеещите на земята. Ето, ида скоро. Дръж, що имаш, за да не вземе никой венеца ти. Оногова, който побеждава, ще направя стълб в храма на моя Бог, и той няма вече да излезе вън. И ще напише върху него името на моя Бог и името на града на моя Бог, на новия Иерусалим, който слиза от небето от моя Бог и моето ново име. Който има ухо, нека чуе, що Духът говори на църквите. И на ангела на Лаодикийската църква напиши. Тъй казва Амин, верният и истински свидетел, началото на Божието създание. Зная твоите дела, ти не си ни студен, ни горещ. О, дано да беше студен или горещ, така понеже си хладък и нито горещ, нито студен, ще те изблювам и с устата си. Защото казваш, богат съм, разбогатях и от нищо не се нуждая, а не знаеш, че ти си злочест и клет, сиромах, сляп и гол. Съветвам те да си купиш от мене злато, през огън пречистено, за да се обогатиш, и бяло облекло, за да се облечеш, и да се не виждат срамотите на твоята голота, и сочна мас, намажи очите си, за да виждаш. Които аз обичам, тях изобличавам и наказвам. И тъй, бъди ревностен и се покай. Ето, стоя пред вратата и хлопам. Ако някой чуе гласа ми и отвори вратата, ще вляза при него и ще вечерям с него, и той с мене. На оногова, който побеждава, ще дам да седне с мене на моя престол, както и аз победих и седнах с отца си на неговия престол. Който има ухо, нека чуе, що Духът говори на църквите. След това погледнах, и ето, врата отворени на небето, и предишният глас, що бях чул, като от тръба, която говореше с мене, каза, «Изкачи се тук и ще ти покажа какво трябва да стане след това». И веднага бях обзет от дух, и ето, на небето стоеше престол, и на престола седеше някой. Който седеше, наглед приличаше на камък яспис и сардис, а около престола имаше и дъга, която наглед приличаше на смарагд. Около престола пък имаше 24 престола, а на престолите видях седнали 24 старци, облечени с бели дрехи, и на главите си имаха златни венци. И от престола излизаха светкавици, грамотевици и гласове. А пред престола горяха 7 огнени светила, които са 7-те Божии духове. И пред престола имаше стъклено море, подобно на кристал. А сред престола и около престола 4 животни, отпред и отзад пълни с очи. Първото животно приличаше на лъв, второто животно – на теле, третото животно имаше лице като на човек, а четвъртото животно приличаше на хвърчащ орел. И четирите животни имаха всяко по 6 крила наоколо си, а извътре бяха пълни с очи и без почивка денем и нощем възклицаваха. Свет, свет, свет е Господ, Бог Вседържител, който е бил, който е и който иде. А когато животните въздаваха слава,
чест и благодарност на седналия на престола, на живеещия во веки веков, 24-те старци падаха пред седналия на престола, покланяха се на живеещия во веки веков и полагаха венците си пред престола, казвайки: «Достоен си, Господи, да приемеш славата, честа и силата, защото Ти си сътворил всичко и по Твоя воля всичко съществува и е сътворено». И видях в десницата на оногова, който седеше на престола, книга, написана отвътре и отвън, запечатана със седем печата. И видях силен ангел, който викаше с висок глас: «Кой е достоен да разгърне книгата и да снеме печатите й?» И никой не можеше, нито на небето, нито на земята, нито под земята, да разгърне книгата, нито да я гледа. И аз плаках много, че никой се не намери достоен да разгърне и прочете тая книга, нито да я гледа. И един от старците ми рече: «Не плачи. Ето, лъвът, който е от Юдиното коляно, коренът Давидов, победи и може да разгърне книгата и да снеме седемте и печата». Погледнах, и ето сред престола и четирите животни и сред старците стоеше агнец, като заклан, с седем рога и седем очи, които са седемте духове Божии, разпратени по цялата земя. Той дойде и взе книгата от десницата на оногова, който седеше на престола. И когато взе книгата, четирите животни и 24-те старци паднаха пред агнеца, държейки всеки от тях гусли и златни чаши, пълни с тамян, които са молитвите на светиите. И пееха нова песен, думайки: «Достоен си да вземеш книгата и да снемеш печатите й, защото ти бе заклан и със своята кръв ни изкупи за Бога от всяко коляно и език, народ и племе, и ни направи пред нашия Бог царе и свещеници, и ще царуваме на земята». След това видях и чух гласа на много ангели около престола и около животните и старците, които говореха с висок глас: «Достоен е закланият агнец да приеме силата и богатството, премъдростта и могъществото, честа, славата и благословението. И всяко създание на небето и на земята, под земята и в морето, и всичко, що е в тях», чувах да говори на оногова, който седи на престола, и на агнеца: «Благословение и чест, слава и владичество во веки веков». И четирите животни казваха: «Амин». И 24-те старци паднаха и се поклониха на живеещия во веки веков. И видях, когато агнецът сне един от седемте печата, и чух едно от четирите животни да говори като с глас на грамотевица: «Дойди и гледай». И видях, и ето бял кон, и на него ездач с лък, и даден му бе венец, и той излезе като победител, за да победи. А когато сне втория печат, чух второто животно да говори: «Дойди и гледай». И излезе друг кон, риш, и на ездача му бе дадено да отнеме мира от земята, та човеците един други да се убиват, и даден му бе голям меч. А когато сне третия печат, чух третото животно да говори: «Дойди и гледай». И видях, ето вран кон, и върху него ездач с капони в ръка. И чух глас среди четирите животни, който говореше: «Хиникс жито за динари и три хиникса ечемик за динари. Ала дървеното масло и виното да не повредиш». А когато сне четвъртия печат, чух гласа на четвъртото животно да говори: «Дойди и гледай». И видях, и ето сив кон, и върху него ездач, чието име беше Смърт. И адът следваше подира му, и им се даде власт над четвъртата част на земята, да умъртвяват с меч и глад, с мор и с земни зверове. А когато сне петия печат, видях под жертвеника душите на закланите за Словото Божие и за свидетелството, що имаха. И викаха с висок глас, думайки: «До кога, Владико Светий и Истинни, не ще съдиш и не ще отмъстяваш за нашата кръв на ония, които живеят на земята?» И всеки му от тях се дадоха бели дрехи, и им се каза да починат още малко време, докле се допълни броят на съслужителите и братята им, които ще бъдат убити, както и те. И видях, когато сне шестия печат, и ето стана голям трус, и слънцето стана черно като струнено вретище, и месечината стана като кръв,
звездите пък небесни паднаха на земята, както смоковница, разлюляна от силен вятър, хвърля незрелите си смокини, и небето се дръпна и се нави като свитък, и всяка планина и остров се отместиха от местата си, и земни царе, и велможи, и богати, и хилядоначалници, и силни, и всеки роб, и свободник се скриха в пещери и планински скали, казвайки на планините и на скалите: «Паднете върху нас и скриете ни от лицето на Оногова, който седи на престола, и от гнева на Агнеца, защото дойде великият ден на гнева му, и кой може устоя?» След той видях четири ангела да стоят на четирите егли на земята, държейки четирите земни ветрове, за да не духа вятър нито на земята, нито на морето, нито на някое дърво. И видях друг ангел да възлиза от изгрев слънце, който имаше печат на живия Бог. И той извика с висок глас към четирите ангела, на които бе дадено да повредят земята и морето, казвайки: «Не повреждайте земята, ни морето, нито дърветата, докле не турим печат върху челата на рабите на нашия Бог». И чух броя на отбелязаните с печат. 144 000 отбелязани с печат от всички колена на синовете Израилеви. От Юдино коляно отбелязани с печат – 12 000. От Рувимово коляно – 12 000. От Гадово коляно – 12 000. От Асирово коляно – 12 000. От Нефталимово коляно – 12 000. От Манасино коляно – 12 000. От Симеоново коляно – 12 000. От Левийно коляно – 12 000. От Исахарово коляно – 12 000. От Заволоново коляно – 12 000. От Иосифово коляно – 12 000. От Вениаминово коляно – 12 000. След той видях, и ето голямо множество народ, което никой не можеше да преброи. От всички племена и колена, народи и езици, те стояха пред престола и пред Агнеца, облечени в бели дрехи и с палмови вейки в ръце, и възклицаваха с висок глас, думайки: «Спасението дължим на нашия Бог, който седи на престола и на Агнеца». А всички ангели стояха около престола, старците и четирите животни, и паднаха ничком пред престола и се поклониха Богу, думайки: «Амин, благословение и слава, премъдрост и благодарение, чест и сила и могъщество на нашия Бог вовеки веков. Амин». А един от старците заговори и ме попита: «Тия, облечените в бели дрехи, кои са и откъде са дошли?» Аз му отговорих: «Ти знаеш, господарю». А той ми рече: «Те са, които идат от голямата скръб. Те опраха дрехите си и ги избелиха с кръвта на Агнеца. Затова са пред престола на Бога, комуто и служат денем и нощем в Неговия храм. И той, който седи на престола, ще се всели в тях. Няма вече да огладнеят, нито да ожеднеят. Тях няма да види слънце и никакъв пек, защото Агнецът, който е сред престола, ще ги пасе и води на живи извори водни, и Бог ще отрие всяка сълза от очите им». Когато сне седмия печат, настана тишина на небето около половина час. И видях седемте ангели, които стояха пред Бога, и дадоха им се седем тръби. Тогава дойде друг ангел с златна кадилница и застана пред жертвеника. И му се даде много тамян, та с молитвите на всички светии да го тури на златния жертвеник, що беше пред престола. Димът от тамяна с молитвите на светиите се издигна от ръката на ангела пред Бога. Ангелът взе кадилницата, напълни я с огън от жертвеника и я хвърли на земята. Тогава се появиха гласове, грамотевици, светкавици и трус. И седемте ангели, които държаха седемте тръби, се приготвиха да затръбят. Първият ангел затръби, и се появи град и огън, смесени с кръв, и паднаха на земята. И третата част от дърветата изгоря, и всичката зелена трева изгоря. Затръби и вторият ангел, и като че голяма планина, пламнала в огън, се срина в морето, и третата част от морето стана на кръв, и умря третата част от морските твари, които имаха душа, и третата част от корабите загина. Затръби и третият ангел, и от небето падна голяма звезда, горяща като светило,
и падна върху третата част на реките и върху водните извори. И името на тая звезда е Пелин, и третата част от водите стана на Пелин, и много човеци умряха от водите, понеже се бяха вгорчили. Затръби и четвъртият ангел, и биде ударена третата част от слънцето, третата част от месечината и третата част от звездите, за да потъмнее третата им част, та третата част на деня, както и на нощта да не свети. И видях и чух един ангел да хвърка посред небето и да вика с висок глас: Горко, горко, горко на живеещите по земята от останалите тръбни гласове на тримата ангели, които ще тръбят. Затръби и петият ангел, и видях звезда, паднала от небето на земята. И даде й се ключът от кладенеца на бездната. Тя отвори кладенеца на бездната и излезе дим от кладенеца, като дим от голяма пещ. Слънцето и въздухът потъмняха от дима на кладенеца. И от дима излязоха скакълци по земята и даде им се власт, каквато власт имат земните скорпии. И им се каза да не повреждат земната трева, нито какъв да е злак, нито някое дърво, а само ония човеци, които нямат Божия печат на челата си. И им се даде не да ги убиват, а само да ги мъчат 5 месеца. И мъките от тях са като мъки от скорпия, кога ожили човека. В ония дни човеците ще търсят смъртта, ала няма да я намерят. Ще поискат да умрат, ала смъртта ще побегне от тях. По своя вид скакълците приличаха на коне, стегнати за война. На главите им имаше като че златоподобни венци, а лицата им бяха като лица човешки. Имаха коси като косите на жени, а зъбите им бяха като на лъвове. Имаха брони като брони от желязо. Шумът пък на крилете им бе като шум от колесници с много коне, кога тичат на война. Имаха опашки като скорпии, а на опашките им имаше жила, и дадена им бе власт да пакостят на човеците 5 месеца. За цар над себе си имаха ангела на бездната. Името му по-еврейски е Авадон, а по-гръцки – Аполион. Едното горко мина, ето след него идат още 2 горко. И шестият ангел затръби, и чух един глас от 4 рога на златния жертвеник, що е пред Бога. Гласът говореше на шестия ангел, у когото беше тръбата. Освободи 4 ангела, вързани при голямата река Ефрат, и бидоха освободени 4 ангела, които бяха и приготвени за часа и деня, за месеца и годината, за да убият третината. От човеците. Броят на конните войски беше 200 милиона. И чух броя им. И тъй, видях конете във видението и ездачите им облечени в брони огнени, хиацинтови и жупелни. Главите на конете бяха като глави на лъвове и от устата им излизаше огън, дим и жупел. От тия 3 язви, огъня, дима и жупела, излизащи от устата им, умря третината от човеците, защото тяхната сила беше в устата им, а опашките им, прилични на змии, имаха глави, с които пакостяха. И останалите човеци, които не загинаха от тия порази, не се и покаяха за делата на ръцете си, та да се не покланят на бесове и на златни, сребърни, медни, каменни и дървени идоли, които не могат нито да виждат, нито да чуват, нито да ходят. И не се покаяха за убийствата си, нито за магиосничествата си, нито за блудството си, нито за кражбите си. И видях друг, силен ангел да слиза от небето, обгърнат от облак, над главата му дъга, и лицето му като слънце, а нозете му като огнени стълбове. В ръката си държеше разгърната книжка. И тури десния си крак на морето, а левия на земята. И извика с висок глас, както лъв рика, а когато извика, 7 грама проговориха със своите гласове. И когато 7 грама проговориха с гласовете си, наканих се да пиша, но чух глас от небето да ми казва: запечатай това, що говориха 7 грама, и не дей го писа. И ангелът, когато видях да стои на морето и на земята, дигна ръка към небето и се закле в оногова, който живее вовеки веков, и който сътвори небето и каквото е на него, земята и каквото е върху нея, и морето и каквото е в него, че не ще вече да има време. Но в дните, когато 7-ият ангел възгласи и затръби,
ще се извърши тайната на Бога, както бе благовестил Той на своите раби пророците. И гласът, що бях чул от небето, отново заговори с мене и рече: «Иди и вземи разгърнатата книжка в ръцете на ангела, който стои на морето и на земята». И отидох при ангела и му рекох: «Дай ми книжката». Той ми отвърна: «Вземи и я изяж, в корема ти ще бъде горчива, но в устата ти ще бъде сладка като мед». И взех книжката от ръката на ангела и я изядох, и в устата ми беше сладка като мед. А когато я изядох, стана ми горчиво в корема. И ми каза: «Трябва пак да пророкуваш между много народи и племена, езици и царе». И даде ми се тръст, подобна на жезъл, и ми се каза: «Стани и измери Божия храм и жертвеника и ония, които се покланят в него. А външния двор на храма изключи и го не измервай, понеже е даден на езичниците. Те ще тъпчат светия град 42 месеца. И ще дам на двамата мои свидетели, и те, облечени във вретище, ще пророкуват 1260 дена. Това са двете маслинени дървета и двата светилника, що стоят пред Бога, Господа на земята. И ако някой иска да ги увреди, огън ще излезе из устата им и ще погълне враговете им. Ако някой поиска да ги увреди, така трябва той да бъде убит. Те имат власт да затворят небето, за да не вали дъжд в дните на тяхното пророкуване. И имат власт над водите да ги превръщат в кръв и да поразят земята с всякаква пораза, колчен поискат. И когато завършат свидетелствуването си, звярат, който излиза из бездната, ще встъпи в бой с тях, ще ги победи и ще ги убие, а труповете им ще остави по стъгдите на големия град, който духовно се нарича Содом и Египет, дето и Господ наш биде разпнат. Мнозина от народите и колената, от езиците и племената, ще гледат труповете им 3 дена и половина и не ще оставят да бъдат положени труповете им в гробове. Жителите на земята ще се зарадват за тях и ще се развеселят. И ще си пратят дарове един другиму, понеже тия два пророка мъчиха живеещите на земята. Но след 3,5 дни от тях ще влезе дух на живот от Бога, и те ще се изправят на нозете си, и голям страх ще обземе ония, които ги гледат. Тогава ще чуят висок глас от небето да им казва: «Възлезте тука». И ще възлязат на небето в облак, и враговете им ще ги видят. В оня час ще стане голям трус, и десетата част на града ще падне, а от труса ще загинат 7000 имена човешки, останалите. Пък ще се изплашат и ще въздадат слава на небесния Бог. Второто горко мина. Ето, скоро иде третото горко. Затръби и седмият ангел, и се разнесоха по небето силни гласове, които викаха: «Царството на света стана царство на Господа нашего и на Неговия Христос, и Той ще царува вовеки веков». И 24-те старци, които седяха пред Бога на престолите си, паднаха ничком и се поклониха Богу, казвайки: «Благодарим Ти, Господи, Боже Вседържителю, който си, който си бил и който идеш, задето си проявил Твоята голяма сила и си се възцарил». И разлютиха се народите, и дойде гневът Ти и времето да бъдат съдени мъртвите, и да дадеш отплата на Твоите раби, на пророците, на светиите и на ония, които се боят от името Ти, малки и големи, и да погубиш губителите на земята. Тогава на небето се отвори храмът на Бога и се яви ковчегът на завета му в неговия храм. След това се явиха светкавици и гласове, грамотевици и трус и голяма градушка. И яви се на небето голяма поличба, жена, облечена в слънце, под нозете й месечината, а на главата й венец от 12 звезди. Тя беше непразна и викаше от родилни болки и се мъчеше да роди. След това се яви друга поличба на небето. Ето, голям червен змей с 7 глави и 10 рога, а на главите му 7 корони. Опашката му повлече третината от небесните звезди и ги свали на земята. Змеят застана пред жената, която щеше да ражда, та кога роди, да изяде детето й. И тя роди мъжко дете, което ще управлява всички народи с железен жезъл. И детето й бе грабнато и занесено при Бога и престола му. А жената побягна в пустинята, дето тя имаше приготвено място от Бога,
за да я хранят там 1260 дена. И стана война на небето. Михаил и ангелите му воюваха със змея, а змеят и ангелите му воюваха против тях, но не устояха. И за тях се не намери вече място на небето. И биде свален големият змей, древният змей, наричан дявол, и Сатана, който мами цялата вселена, свален на земята, а заедно с него бидоха свалени и ангелите му. И чух на небето висок глас да говори: сега настана спасението и силата, и царството на нашия Бог и властта на Неговия престол, понеже е свален клеветникът на братята ни, който ги клеветеше пред нашия Бог денем и нощем. Те го победиха с кръвта на Агнеца и със словото на своето свидетелство, и не милееха за душата си дори до смърт. Затова веселете се, небеса, и вие, които обитавате в тях. Горко вам, които населявате земята и морето, защото дяволът е слязал при вас с голям гняв, като знае, че му остава малко време. А когато змеят видя, че е свален на земята, подгони жената, която бе родила мъжкото дете. И дадоха се на жената две крила на голям орел, за да хвърчи в пустинята на своето място, дето се храни през време, времена и половин време, далеч от лицето на змията. И змията изпусна от устата си подир жената вода, като река, за да я отвлече с реката. Но земята помогна на жената. И отвори земята устата си и погълна реката, която змеят бе изпуснал из устата си. И разлюти се змеят против жената и отиде да води война с останалите от семето й, които пазят Божиите заповеди и имат свидетелството на Исуса Христа. След това застанах на морския пясък и видях да излиза от морето звяр с 7 глави и 10 рога. На роговете му имаше 10 корони, а на главите му богохулни имена. Звярат, който видях, приличаше на леопард, нозете му бяха като на мечка, а устата му като уста на лъв, и даде му змеят силата си и престола си и голяма власт. И видях, че една от главите му като да бе смъртно ранена, но тая му смъртна рана заздравя. Тогава се почуди цялата земя и тръгна подир звяра. И се поклониха на змея, който бе дал власт на звяра, поклониха се и на звяра, казвайки: кой прилича на тоя звяр и кой може да воюва с него? Нему се дадоха уста, които говореха големи думи и богохулства. Даде му се и власт да воюва 42 месеца. Тогава отвори уста за хула против Бога, за да похули името му, жилището му и ония, които живеят на небето. И даде му се да воюва против светиите и да ги победи. Даде му се власт над всяко коляно, език и народ. И му се поклониха всички жители земни, чието имена не са написани в книгата на живота при Агнеца, заклан от създание мира. Който има ухо, нека чуе. Който откарва в плен, сам ще отиде в плен. Който с меч убие, той трябва с меч да бъде убит. Тук е търпението и вярата на светиите. И видях друг звяр да излиза от земята. Той имаше два рога като на агне и говореше като змей. И с всичката власт на първия звяр той действаше пред него и караше цялата земя и жителите й да се поклонят на първия звяр, чиято смъртна рана бе заздравяла. И вършеше големи личби, та дори и огън сваляше от небето на земята пред човеците. И ластеше жителите земни с личбите, що му бяха дадени да върши пред звяра, като думаше на жителите земни да направят един образ на звяра, който има рана от меч и остана жив. И даде му се да вложи дух в зверовия образ, та зверовият образ дори да проговори и подейства тъй, че да бъдат убити ония, които не биха се поклонили на зверовия образ. И той ще направи, щото на всички, малки и големи, богати и сиромаси, свободни и роби, да се даде белек на дясната им ръка или на челата им, та никой да не може нито да купува, нито да продава, освен оня, който има тоя белек, или името на звяра, или числото на името му. Тук е мъдростта. Който има ум, нека пресметне числото на звяра, понеже е число на човек, и числото му е 666. След това видях: ето, Агнецът стои на планина Сион и с него 144 000, които имаха на челата си написано името на неговия отец. И чух глас
от небето като шум от много води и като звук от силен гръм. Чух глас на гуслари, които свирят на гуслите си. И пеят като че ли нова песен пред престола и пред четирите животни и старците. И никой не можеше да научи тая песен, освен ония 144 000, които бяха изкупени от земята. Тия са, които се не оскверниха с жени, защото са девствени. Тия са, които вървят след агнеца, където и да отиде. Тия са изкупени измежду човеците, начатъци на Бога и агнеца, и в устата им лъст се не намери. Те са непорочни пред престола Божий. И видях друг ангел да хвърчи посред небето, който имаше вечно евангелие, за да благовести на жителите земни, на всяко племе и коляно, език и народ. Той говореше с висок глас: «Бойте се от Бога и му въздайте слава, защото настъпи часът на Неговия съд, и поклонете се на Оногова, който е сътворил небето и земята, морето и водните извори». И друг ангел последва и казваше: «Падна, падна Вавилон, великият град, защото напои всички народи с яростното вино на блудството си». И трети ангел ги последва, като говореше с висок глас: «Който се поклони на звяра и на образа му, и получи белег на челото си или на ръката си, той ще пие от виното на яроста Божия, вино неразводнено, наляно в чашата на гнева му, и ще бъде измъчен с огън и жупел пред светите ангели и пред агнеца. Димът от мъчението им ще се издига вовеки веков, няма да имат покойни денем, ни нощем уния, които се покланят на звяра и на образа му, и които получават белега на името му». Тук е търпението на светиите, тук са тия, които пазят заповедите Божии и вярата в Иисуса. И чух глас от небето да ми казва: «Напиши: блажени са мъртвите, които умират в Господа от сега. Да, казва Духът, нека починат от трудовете си. Делата им вървят заедно с тях». И видях, ето светъл облак, и на облака седеше някой, подобен на Сина Човечески. На главата си той имаше златен венец, а в ръката – остър сърп. И друг ангел излезе от храма и извика с висок глас на Оногова, който седеше на облака: «Прати сърпа си и пожени, защото дойде ти часът за жетва. Жетвата на земята е озряла». И седналият на облака хвърли сърпа си на земята, и земята биде пожената. И друг ангел, също така с остър сърп, излезе от храма, който се намираше на небето. И друг ангел, който имаше власт над огъня, излезе от жертвеника и с силен вик извика към Оногова, който имаше острия сърп, казвайки: «Прати острия си сърп и обари гроздовете на земното лозе, защото гроздето му озря». И ангелът хвърли сърпа си на земята, обра земното лозе и хвърли гроздето в големия лин на Божия гняв. И стъпкан биде линът вън от града, и потече кръв от жлеба, дори до юздите на конете, на 1600 стадии. И видях друга поличба на небето, голяма и чудна. Седем ангели, които държаха седемте последни порази, защото с тях се свърши Божият гняв. И видях като че ли стъклено море, смесено с огън. А ония, които победиха звяра и образа му, белега му и числото на името му, стояха на това стъклено море и държаха гусли Божии. И пееха песента на Моисея, Божия раб, и песента на Агнеца, думайки: «Велики и чудни са Твоите дела, Господи, Боже Вседържителю! Праведни и истинни са Твоите пътища, Царю на светиите! Кой не ще се побои от Тебе, Господи, и не ще да прослави Твоето име? Защото само Ти си свет, защото всички народи ще дойдат и ще се поклонят пред Тебе, защото Твоите присъди станаха явни». След това видях: ето, на небето се отвори храмът на скинията на свидетелството. И излязоха от храма седемте ангели, които държаха седемте порази, облечени с чисти и светли ленени дрехи и опасани през гърдите с златни пояси. И едно от четирите животни даде на седемте ангели седем златни чаши, пълни с гнева на Бога, който живее вовеки веков. И напълни се храмът с дим от славата на Бога и от силата му, и никой не можеше да влезе в храма, докле се не свършиха седемте порази на седемте ангели. И чух от храма висок глас да казва на седемте ангели: «Идете
излейте на земята седемте чаши с гнева Божий. Отиде първият ангел, та изля на земята своята чаша. И по човеците, които имаха белега на звяра и се покланяха на образа му, появиха се лоши и люти струпи. Вторият ангел изля своята чаша в морето. И то стана на кръв, като кръвта на убит човек, и всичко живо в морето измря. Третият ангел изля чашата си в реките и в изворите водни, и те станаха на кръв. След това чух ангела на водите да казва: «Праведен си, Господи, който си бил и който си свет, задето тъй си отсъдил, понеже те проляха кръв на светии и пророци и ти им даде кръв да пият, заслужават това». И чух други го да говори от жертвеника: «Да, Господи, Боже Вседържителю, истински и праведни са Твоите присъди». Четвъртият ангел изля чашата си върху слънцето и даде му се да опалва с огън човеците. И силна жега опали човеците, а те похулиха името на Бога, който имаше власт над тия порази, и се не покаяха да му въздадат слава. Петият ангел изля чашата си върху престола на звяра, и царството на тоя се помрачи, и човеците прехапваха езика си от болка, и похулиха небесния Бог поради болките и раните си, ала се не разкаяха за делата си. Шестият ангел изля чашата си в голямата река Ефрат и пресъхна водата й, за да се приготви пътят за царете от изгрев слънце. И видях да излизат от устата на змея, и от устата на звяра, и от устата на лъжепророка три нечисти духа, подобни на жаби. Това са бесовски духове, които вършат личби. Те отиват към царете на земята и на цялата вселена, за да ги съберат за война в онзи велик ден на Бога Вседържителя. Точка. И ги събра на мястото, наречено по-еврейски Армагедон. Седмият ангел изля чашата си на въздуха и от престола на небесния храм се раздаде висок глас, който казваше: «Свърши се!» И бидоха светкавици, грамотевици и гласове, и биде силен трус, такъв голям и силен трус, какъвто не е ставал, откак има човеци на земята. Великият град се раздели на три части и езическите градове паднаха. А Вавилон Велики биде споменат пред Бога, за да му се даде чашата с вино от яроста на гнева му. Всички острови изчезнаха и планини вече се не видяха. Едра градушка, колкото талант тежка, валеше от небето върху човеците. А човеците похулиха Бога поради поразата от градушката, защото тази пораза беше твърде голяма. След това дойде един от седемте ангели, които имаха седемте чаши, и говори с мене, като ми каза: «Дойди, ще ти покажа осъждането на голямата блудница, която седи над многото води. С нея блудстваха земните царе, и с виното на блудството й се опиха жителите на земята. И ме отнесе духом в пустиня, и видях една жена да седи на червен звяр, който беше пълен с богохулни имена и имаше седем глави и 10 рога. А жената беше облечена в багреница и червено, украсена със злато, драгоценни камъни и бисери. В ръка си държеше златна чаша, пълна с гносоти и нечистота от блудството й. И на челото й бе написано името: Тайна, Вавилон Велики, майка на блудниците и на земните гносоти. Видях, че жената беше пияна от кръвта на светиите и от кръвта на свидетелите Исусови. И като я видях, почудих се твърде много и каза ми ангелът: «Какво се чудиш? Аз ще ти кажа тайната на жената и на тоя звяр, който я носи и има седем глави и 10 рога. Звярат, който ти видя, беше и го няма. Той ще излезе от бездната и ще загине. И ония земни жители, чието имена не са вписани в книгата на живота от създание мира, ще се почудят, като видят, че звярат беше и го няма, макар и да съществува. Тук се иска ум, който да има мъдрост. Седемте глави са седем планини, върху които седи жената, и са седем царе, от които петима паднаха. Единият стои, а другият още не е дошъл, когато пък дойде, той ще трябва малко да остане. И звярат, който беше и който го няма, е осми. Той е от седемте и ще загине. А 10 рога, що видя, са 10 царе, които още не са получили царство, но като царе ще получат власт само за един час заедно с звяра. Те имат една мисъл,
и ще предадат своята сила и власт на звяра. Те ще воюват против Агнеца и Агнецът ще ги победи, защото Той е Господар на господарите и Цар на царете, и ония, които са с Него, са звани, избрани и верни. И казва ми, водите, които видя, дето седи блудницата, са народи и тълпи, племена и езици. А десетте рога, що видя на звяра, те ще намразят блудницата, ще я направят пуста и гола, плата и ще изядат, а сама нея на огън ще изгорят, защото Бог им тури на сърце да изпълнят волята му, да се сговорят и да дадат царството си на звяра, докле се изпълнят думите Божии. И жената, която ти видя, е големият град, който царува над земните царе. След това видях да слиза от небето друг ангел, който имаше голяма власт, и земята светна от неговия блясък. И силно извика той, като казваше с висок глас. Падна Вавилон, великата блудница, и стана жилище на бесове и свърталище на всякакъв нечист дух, свърталище на всички нечисти и омразни птици. Защото от виното на яростното блудство пиха всички народи, и царете земни блудствуваха с нея, а търговците земни разбогатяха от големия и разкош. И чух друг глас от небето да казва: излезте от нея, люде мои, за да не участвате в греховете й, и да се не заразите от язвите й, защото нейните грехове стигнаха до небето, и Бог си спомни неправдите й. Отвърнете й тъй, както ви и тя отвърна. Отвърнете й двойно за делата й. С чашата, с която ви черпеше, почерпете я двойно. Колкото се е прославила и живяла разкошно, толкова мъка и скръб и върнете. Понеже тя казва в сърцето си: седя като царица, вдовица не съм и скръб няма да видя. Затова в един ден ще й се струпат поразите, смърт, жалост и глад, и ще бъде изгорена в огън, защото силен е Господ, Бог, който я съди. Ще я оплачат и ще ридаят за нея земните царе, които са блудствовали с нея и живели разкошно, кога видят дима от изгарянето й, като стоят надалеч от страх пред нейните мъки и казват: горко ти, горко ти, велики граде Вавилоне, граде силни, защото в един час дойде твоята осъда. И търговците земни ще плачат и ридаят за нея, понеже стоките им никой вече не купува, стоки от злато и сребро, от драгоценни камъни и бисери, от висони и порфира, от куприна и багреница, всякакво благовонно дърво и всякакви изделия от слонова кост, всякакви изделия от скъпоценно дърво, от мед, от желязо и от мрамор, дърчин и тамян, миро и ливан, вино и дървено масло, брашно и пшеница, говеда и овци, коне и колесници, тела и души човешки. И овощията, за които душата ти копнееше, отдалечиха се от тебе, и всичко тлъсто и светло изчезна за тебе, и няма вече да го намериш. Търговците на тия стоки, които се обогатиха от нея, ще застанат надалеч от страх пред мъките й, като плачат, ридаят и казват: горко ти, горко ти, граде велики, облечен в висон, порфира и багреница, украсен с злато, драгоценни камъни и бисери, защото в един час пропадна толкова голямо богатство. И всеки корабоначалник, и всички пътници по корабите, и моряци, и ония, които търгуват по море, застанаха отдалеч и викаха, като гледаха дима от изгарянето му, думайки: кой град е подобен на великия град? И посипаха с пепел главите си, и с плачи и ридание викаха и казваха: горко ти, горко ти, граде велики, с чиито драгоценности се обогатиха всички, които имат кораби по море, защото в един час запустя. Весели се за това, небе, и вие, свети апостоли и пророци, защото Бог е отсъдил вашата съдба с него. Тогава един силен ангел дигна камък, голям като воденичен, та го хвърли в морето и каза: с такъв устрем ще бъде сринат Вавилон, великият град, и не ще го има вече. Глас от гослари, певци, свирачи на пищелки и трабачи няма вече да се чуе в тебе. Никакъв художник на какво и да е изкуство няма вече да се намери в тебе. Шум от воденичен камък няма вече да се чуе в тебе. Светлина от светило няма вече да се появи в тебе. И глас на младоженец и невеста няма вече да се чуе в тебе.
защото твоите търговци бяха велможи на земята, защото чрез твоите магии се заблудиха всички народи. И в него биде намерена кръв на пророци, светии и на всички избити на земята. След това чух висок глас, като от много народ на небето, който казваше: «Губител! Край!